глава 5. Човешкото сърце. След като Муарейн се настани на едното три столче с писалищната дъщица, отворена на масата пред нея, веднага промени мнението си за неприятностите. Топлината на мангалите моментално се разсееваше във въздуха и едва облегчаваше студа. А тънките струйки сив дим се носеха пред лицето й, пареха очите й и я караха да кашля. С дебели обуща, и два чифта чорапи или не – Стъпалата й бяха доста премръзнали от ездата и сега, отпуснати на оттъпкания сняг, бързо се вкочениха. А близо сто жени, повечето от които стискаха в прегръдките си невръсни бебенца, оформяха гъмжилото около масата и всички до една викаха имената си да ги запишат първи. Повечето бяха облечени в прости, дебели, вълнени дрехи, но няколко бяха в куприни или поне в пишно извезани рокли с добра кройка, което показваше богатство или знатност, или и двете. Те обаче викаха не по-малко силно от останалите. Благороднички да се надвикват така с простолюдието. Морандийците нямаха никакво чувство за приличие. Стелер рева, докато лицето му не посиня, всички да млъкнат и да се наредят на опашка, обаче никой не му обърна внимание. Двама от стражите пристъпиха напред, сякаш се канеха да избутат жените, но рязкото движение на знаменосеца ги спря. И добре, че ги спря. Такова нещо можеше да предизвикаме теж. Моарейн се надигна, за да се опита да въведе ред, въпреки че не знаеше как. В именията си никога не се беше изправила пред подобно нещо. Съмняваше се, че и на някой от стюардите му се беше налагало, а хората обикновено слушаха повече стюарда, отколкото господарката на имението. Аласюан не беше изпреварила, беше се качила на столчето си и гледаше навесено стискаше краищата на наметалото си, сякаш искаше да спре треперенето на юмруците си. Светлината на Сайдария обгърна и тя за така въздух и огън. Вътъкът беше прост, използваше се малко от силата, но когато заговори, гласът и закънтя като небесен гръм. Тишина беше най-обикновена команда, макар и произнесена впечатляващо, без ярост, но стъписаните жени се заодръпваха, изведнъж смълчани като камъни даже чуковете спряха да кантят по наковалните. Целият лагер се смълча, до толкова, че Муарейн можеше да чуе тропота на копитата на вързаните коне. Стелер погледна Сюан, одобрително. Знаменосците одобряваха яките дробове, според опита на Муарейн, а жените около масата изгледа стръвно. Много от бебетата запищяха обаче. И когато Сюан продължи, беше без сплит. Силният ти и твърд глас все пак отекна надалече ако искате да видите и един петак, ще се наредите на опашката и ще пазите ред. Бялата кула не се занимава с непослушни деца. Дръжте се като възрастни жени, да не съжалявате после. Кимна да натърти на думите си и огледа на мръщено тълпата жени да види дали са я е разбрали. Бяха. Щом слезе от столчето, жените се втурнаха да оформят две опашки пред масата, със съвсем малко бутане и ръчкане с лакти – доколкото можеше да прецени Моарейн. По-фино облечените се оказаха най-отпред, естествено със слугините си, понесли бебетата, но и те едва се сдържаха да не се бутат и да не си мятат на въсени погледи. Може би бяха търговки, но каква търговия търсеха тук, Муарейн така и не можеше да разбере. Веднъж беше видяла двама маморандийски търговци, уж прилично облечени, да се бият насред улицата с окървавени носове и да се търкалят в канавката. Въпреки подбутванията с лакти, никой не проговори и дума, а тези, които носеха деца, като че ли полагаха всячески усилия да ги усмирят. Няколко момичета, може би около 10-12 годишни, се бяха струпали от едната страна, присвитив на металата си, сочеха към нея и Сюан и си шепнеха възбудено. Стори се за миг, че споменаха за ес седай. Друга млада жена, 3 или 4 години по-голяма, стоеше наблизо и се преструваше, че не ги поглежда завистливо. Много момичета мечтаеха да станат Айес Седай, но малко от тях имаха коража да направят първата стъпка отвъд мечтата. Моарейн отметна дясната страна на наметалото си, отвинти мастилничката и взе едната писалка. Ръкавиците си не свали. Тънката кожа не предлагаше кой знае каква защита срещу студа, но все пак беше по-добре от нищо. Вашето име, миледи, рече тя. Първата жена, пълничка и усмихната, беше облечена в рокля за езда с високо деколте, не от най-хубавата коприна, но все пак беше от коприна, както и обшитото из кожа на метало, извезано с червено и златно. И при това носеше по един пръстен, с скъпоценен камък на всеки пръст. Въпреки това, едва ли беше благородничка, ала все пак малко ласкателство не струваше нищо. А на бебенцето ви? Аз съм Лейди Мери до Аланна Акунлин, пряка наследница на Катрини до Каталан А. Корали, първата кралица на Моранди. Усмивчицата на пълничката жена си остана. Но гласът ти се беше вледенил от гордост. В него се долавяше онзи морандийски акцент, който можеше да те накара да си помислиш, че са много миролюбиви хора, докато не разбереш за какво става въпрос. Тя издърпа с едната си ръка една трътлеста жена с дебели вълнени дрехи, загърната с шал около главата, изгукащо бебенце в ръцете, увито в пеленки толкова, че само личицето му се показваше. Това е синът ми, Седрин. Роди се едва преди една неделя. Отказах да си остана в къщи, когато мъжът ми тръгна на война, разбира се. Тия монети ще поръчам да ги сложат в рамка, та Седрин винаги да знае, че е бил почетен от бялата кула. Моарейн се въздържа да спомене, че Седрин щеше да сподели тази чест с стотици други, може би хиляди, ако и в другите лагери беше същото като тук. Светлина изобщо не беше очаквала да са родили толкова много жени. Запази лицето си гладко и огледа за миг бебенцето. Не беше чак толкова невинна. Гледала беше раждане на коне и беше помагала в израждането. Ако не знаеш как стават тези работи, как може да разбереш дали слугите се справят добре? Но виж, с бебетата нямаше никакъв опит. За нея детето можеше да е на 10 дни или на месец или два. Стелер и войниците му стояха на штрек, малко по-назад, от масата срещу евентуални свади, но в случая с нищо не можеха да й помогнат. Най-малкото не можеше да се насили да ги попита. Ако Лейди, а Конлин лъжеше, една сестра щеше бързо да се оправи. Моарейн хвърли поглед на страна. Жената пред Сюан държеше по-голямо дете, но Сюан пишеше. Топна писалката и видя една жена, която пристъпи край опашката с бебе, което сучеше от гърдата й. Полускритов на металото на жената, детето не изглеждаше по-голямо от Седрин, но тя като че ли съвсем преднамерено пренебрегваше опашката. Тази жена защо не се реди? Да не би бебето и да е твърде голямо. Усмивката на Лейди, а Конлин повяхна и веждите й се вдигнаха. Гласът й много охладня. Не съм свикнала да следя за всички пиклювци, родени в лагера. И власно посочи с пръст към хартията на масата пръстенът на изпънатия и пръст беше с видимо напукана огнекапка. Запишете ми името. Искам да се върна на топло в шатрата си. Ще запиша името ви, както и останалата информация, която ни трябва, след като ми кажете за тази жена. Каза му Арейн. Мъчеше се да докара онзи заповеден глас, който беше постигнала Сюан. Опитът изглежда, не доведе до кой знае какво. Веждите на Мери, а Конлин се присвиха, а устните й се стиснаха воинствено. Изглеждаше готова да избухне. Или да замахне. Преди да успее да направи едното или другото, кръглоликата слугиня заговори припряно, като приклякаше в някакво подобие на реверанс на всеки няколко думи. Момиченцето на Кареме е на съвсем същата възраст, като лорд Седрин. «Да ме прощавате, че взех думата, милейди, да ме прощавате, а е седай». Но човекът, дето Кареме, искаше да си вземе за мъж, Взе, че избяга, защото той искал да става стражник пък тоя, дето се ожени за нея. Тя него хич, не го харесва. И поклати изразително глава. О, нищо не ще да вземе тя от кулата, наща Кареме. И все пак ще си получи помощта, заяви твърдо му Арейн. Тамра, в края на краищата, беше казала да запишат всяко име. Зачуди се дали любимият на Кареме е постигнал целта си. Малко мъже притежаваха нужните умения. Един стражник не просто използваше оръжия, той беше оръжие, а това бе само първото изискване. Какво е пълното и име? И това на детето. Ми, тя е Кареме Моули, Айе седай, а момиченцето и е Еля. Чудо на чудесата, Лейди А Кунлин, като че ли се примири, че слугинята говори преди нея. Остави това, ами и въсенето изчезна и вече гледаше напрегнато му Арейн. Май твърдият тон. Беше единственото необходимо нещо. Както и да те мислят за Айес Седай. От кой град или село? Попита Моарейн, докато записваше. И къде точно е родено момиченцето ви? Чу в същия момент въпроса на Сюан. Сюан си беше свалила ръкавиците. Подарък за рождение и ден от Моарейн да ги опази от мастилени петна. Нетърпеливата, облечена в коприна жена пред нея, можеше да мине за хубавица, ако не беше нещастният и нос. Беше също така доста височка, близо педя по-висока от Сюан. В плевник на една миля западно от тук? Не. Едва ли е мястото, където бихте очаквали да родите наследничката си? Може би не е трябвало да тръгвате навън толкова близо до срока си, да не говорим за боевете наоколо. А да знаете за някоя жена, която е родила през последните 16 дни, но не е тук? Не ми отвръщайте така нахално, милейди, просто отговорете на въпроса ми дамата го направи без повече възражения. Но пък и поведението на Сюан не допускаше никакви възражения или капризи. Нито повишаваше тон, нито говореше рязко. Просто беше очевидно, че тя командва тук. Как го правеше? Каквото и да си беше мислила Муарейн за приключението, свързано с търсенето на природения дракон, всичко набързо се изпари, наред с възбудата от това, че са извън стените на града непрекъснатото задаване на едни и същи въпроси и записването на отговорите, грижливото отделяне на запълнените страници, за да засъхнат и започването на нова страница скоро се превърна в ужасна досада. Единствените прекъсвания на тази монотонна дейност бяха паузите, докато си постопли ръцете над мангала от нейния край на масата. Неописуемо удоволствие при дадените обстоятелства, след като пръстите я заболяваха от студа, но едва ли можеше да й донесе някаква тръпка на възбуда. Единствената изненада бяха многото неморандийки. Войниците, тръгнали на война, май често си взимаха за жени чужденки. След известно време наковалните отново започнаха да кантят, а и някакви хора, които поправяха един фургон, също заудряха с чукове, за да наместят едно управено колело. От това чукане и дрънчене главата щеше да я заболи. Всичко беше съвсем отчаиващо полагаше усилия да не изкара негодованието си на жените пред себе си, въпреки че някои от тях се стараеха да й дадат повод. Някои благороднички трябваше да бъдат разобеждавани да не изреждат цялото си родословие чак до времето на Артур и Астребовото крило, че и по-назад, а някои от просто облечените жени не искаха да кажат името на бащата или откъде са дошли, Въсеха се подозрително, сякаш това беше някаква хитрина, Целяща да ги лиши от парите, но с повечето беше достатъчно да ги изгледаш строго, за да се усмирят. Дори и мурандийките не искаха да прекаляват с жени, които те смятаха за Ес седай, а тази представа се разпространяваше бързо. С това опашката се придвижваше малко по-гладко, въпреки че движението изобщо не можеше да се нарече бързо. Очите на Морейн често пробягваха към жените, които виждаше да обикалят наоколо с наедрели кореми. Някои се спираха да погледнат към масата, сякаш си мислеха кога ли ще им дойде ред и те да застанат на опашката. Някой от тях можеше да се окаже майката на природения дракон, най-малкото ако решеше по някаква причина да иде да роди точно на драконова планина. Единствените две бебчета родили се днес, след прорицателството на гитара, бяха момичета и като всички други новородени се бяха родили в границите на една миля около лагера. Друга някоя посветена щеше да намери момченцето, без да знае какво е намерила. Тя самата вероятно нямаше да чуе за това с години. Светлина, това не беше честно. Тя знаеше, но какво от това? Някъде към обед Моарейн вдигна глава и видя пред себе си слаба млада жена в тъмни вълнени дрехи, с овитов одеяло в прегръдката и дете. «Сюзавин, а е, седай!» Хриси му жената. «Това съм аз, а това е мое Кирил». Добави тя и погали момченцето по главичката. Моарейн можеше и да няма опит с бебета, но можеше да различи половин годишно дете от новородено. Но докато отваряше уста да каже на жената да не се опитва да я прави на глупава, Сюан за миг я докосна по ръката. Това бе всичко. Сюан изобщо не спря да разпитва жената, чието име записваше, ала накара Моарейн да погледне още веднъж от друг ъгъл. Сюзавин не беше слаба по-скоро беше измършавяла, с дълбоки сенки под очите и на външност. Роклята и на металото й бяха изтъркани и с много кръпки. Грижливо закърпени, но на места кръпките бяха повече от първоначалната тъкан. Бащиното име, попита му Арейн. Това дете беше прекалено голямо и толкова. Само че... Джак, ай е седай. Джак вин. Той... Сълзите закапаха от хлътналите й очи. Джак умря още преди да е започнал боят. Подхлъзна се на снега и си щупи главата в един камък. Не е честно да дойде чак до тук и да умре от едно подхлъзване в снега. Бебето закашля дълбоко и Сюза се наведе над него притеснена. Моарейн не беше сигурна дали бе заради кашлицата на детето, или заради сълзите, или заради умрелия мъж, но записа името на жената особено грижливо кулата можеше да си позволи 100 златни корони за жена и дете, които можеха да умрат без малко помощ. Вярно, детето изглеждаше пълничко, но Сюза явно гладуваше. А Мери, а Конлин се канеше да сложи парите си в рамка. Единственото, което можеше да направи, бе да се въздържи да пита на кого е служил Джак Вин. Който и да беше господарят му, не трябваше да оставя нещата да стигнат чак до тук. Знатната кръв носеше толкова отговорности, Колкото и права. И повече, както бяха учили самата нея. Отгоре на всичко, къде бяха приятелите на тази жена? Мурандиици! Светлината да нови благослови, а е седай. Сюза се опита да преглътне новите сълзи, но не успя. Не хлипаше. Сълзите просто се лееха по бузите й. Светлината да свети вечно над вас. Да, да, отвърна вежливо Муарейн. Имате ли четяща в този лагер? Не. Морандийците имаха някакво друго име за жените, познаващи билки и лекове. Но какво беше? Верин се да им беше чела лекция по темата в първата година, когато двете с Сюан станаха посветени. Мъдрост, мъдра жена. След като Сюза кимна, тя извади кесийката си от чантичката на колана и сложи един сребърен петак в свободната ръка на жената. Заведи си детето при нея. Това предизвика още плач и благодарности, а и е опит да й целунат ръката, който тя едва избегна. Светлина, Сюзан не й беше крепостна все пак. Едва ли беше прилично. С парите, които ще получи, прошепна Сюан, след като Сюзан най-сетне си тръгна. Мъдрата жена можеше да й помогне на кредит. Не отмести очи от това, което пишеше с изрядния си почерк, но Муарейн долови неодобрението, изписано на лицето й. Сюан много пестеше малкото пари, с които разполагаше. Муарейн въздъхна, стореното, сторено, след което въздъхна отново, щом забеляза как си зашепнаха жените по двете опашки. Слухът, че едната Айес Седай е приела детето на Сюзавин, се разпростираше като див пожар в суха трева и скоро тя видя още жени да притичват към края на опашката. Една дори водеше детето си за ръка. Моя Данилчо, линей ми нещо напоследък, Ая Седай рече жената с кръглото лице, пред нея с обнадеждена усмивка. И салчен блясък в светлите си очи. Бебенцето, сгушено в ръцете й, гукаше и се кикотеше щастливо. Жалко, че не мога да си позволя да навестя мъдрата жена. А сивата и вълнена рокля изглеждаше почти нова. Муарейн кипна и този път не се опита да го прикрие. Бих могла аз да го изцеря. Отвърна тя много хладно. Разбира се, много е малък може да не оживее. Най-вероятно няма. На такава възраст, със сигурност, нямаше да преживее мъките на цяра, пък, и това беше един от няколкото сплита, които на посветените беше забранено да правят, без да ги наблюдава сестра. Една грешка при цяра можеше да навреди не само на заплелата го. Жената обаче не знаеше всичко това и когато му Арейн изпъна облечената си в ръкавица ръка, се дръпна, притиснала детето към гърдите си очите й едва не изскочиха от страх. Не, а е седай, благодаря, не. Аз ще спастря пари, да. Гневът на Муарейн се оталожи. Никога не траеше дълго. И за миг тя изпита срам. Но само за миг. Кулата можеше да си позволи да бъде щедра, но никой не можеше да си позволи да взима, а е седай за глупачки. Голяма част от властта на кулата Идваше от вярата, че сестрите са пълната противоположност на глупачките във всяко отношение. По опашките отново се зашепна и жената, която водеше детето си, изчезна по-бързо, отколкото беше дошла. Поне това нямаше да й се налага да се оправя. Щеше да й е трудно да избегне резките думи с някоя, която си е въобразила, че може толкова лесно да изиграе кулата. Браво, промърмори Сюан, докато писалката й дращеше по листа. Много добре. Данил, каза му Арен и започна да пише. А вашето име? Усмивката й беше заради комплимента, но майката на Данил изглежда го взе като знак за прошка и даде отговора си с спокоен глас. Моарейн се зарадва, като го чу. Мнозина се бояха от кулата и понякога с основание. Кулата можеше да е много сурова, ако се наложи, но страхът беше лош инструмент, такъв който рано или късно порязва използващия го. Това го беше научила много преди да дойде в кулата. След като слънцето отмина зенита, двете с Сюан отидоха да си вземат храната от дисагите, определено нямаше смисъл да молят някой от хората на Стелер да го направи и клекнаха до вързаните си коне да похапнат сушено месо и хляб. Никой не изглеждаше готов крак да помръдне, освен ако не го нападнат. Но Стелер им кимна, когато се обърнаха, съвсем леко кимване, но одобрително, както и се стори. Мъжете определено бяха странни, бяха записани по-малко от половината жени и тя очакваше да има поне недоволен ропот, но тези, които оставаха, се пръснаха да хапнат и те без никакво оплакване. Една мургава жена с тайренски акцент донесе на масата очукан тенекиен чайник, пълен до ръба, с горещ тъмен чай и две зелени чаши с напукана глазура, а друга, слаба и побеляла, донесе две димящи дървени халби, от които лъхаше на вино с билки. На бръчканото и лице изглеждаше така, сякаш никога не го е докосвала усмивка. Сюза ви е твърде горда, за да вземе нещо повече от хапка, от който и да било, освен за бебето си. Рече тя с дълбок, за жена глас, докато поставяше халбите на масата. Това, което направихте, беше много мило и добро. Кимна, обърна се и закрачи през снега с изправен гръб, като гвардеец на парад. Виж, това определено беше странно поведение с Аес Седай. Знае какви сме всъщност, промълви Сюан и вдигна халбата с две ръце, за да ги стопли. Моарейн направи същото, с ръкавици или без тях. Пръстите на горката Сюан сигурно замръзваха. Няма да каже, отвърна след малко Моарейн, а Сюан кимна. Не, че истината щеше да им създаде някакви сериозни проблеми, не и в присъствието на Стелер и хората му, но все пак беше по-добре да избегнат смущенията. Като помислиш само, една проста жена да знае как изглежда лицето на Айес Седай, след като никой от благородничките не знаеше лицето на Айес Седай или роклята на посветена, или и двете. Според мен е ходила в кулата като млада. Жените, които не можеха да преливат, ги връщаха, но щеше да е виждала Айес Седай и посветени. Сюан ни изгледа накриво. Сякаш беше казала, че водата е мокра. Понякога беше дразнещо, че Сюан разгадава нещата преди нея. Поговориха си малко, докато се хранеха. От новачките се очакваше да мълчат по време на ядене, а от посветените да пазят известно достоинство, тъй че бяха свикнали да се хранят тихо. От виното отпиха само по глътчица. Посветените получаваха вино на храна, но разредено с вода. А нямаше да е добре на някой от тях да и се замае главата но Моарейн с изненада забеляза, че е изяла и последната труха от храната си, за която беше мислила, че е много. Навярно това, че е навън на студено, бе усилило апетита й. Тък му сгъваше вързопа, в който беше увита храната. И съжаляваше, че няма още малко от сушените зарзали, когато Сюан изведнъж промърмори. О, не! Моарейн вдигна глава и сърцето й се смъкна в петите. В лагера влизаха две сестри. Бавно вървяха между шатрите и фургоните. При сегашното положение жени, облечени в коприна и при все това обикалящи и соколностите, без никаква свита, трябваше да са сестри, а тези двете бяха следвани само от един мъж, тъмнокош тип, облечен в плащ, който менеше цветовете си и се сливаше с онова, което беше зад него, така че някои части от него и от черния му кон сякаш изобщо ги нямаше. Очите му никога не се задържаха на едно място. Пред него стражите на кулата приличаха на задрямали псета, в сравнение с излязъл на лов леопард. Плащът на един стражник беше смущаваща гледка и из лагера се разнесе мърморене. Хората ахкаха и сочеха. Ковачите оставиха чуковете си и отново настъпи тишина. Не толкова самата поява на сестри накара стомаха на Муарейн да се свие, а това, че веднага позна, кои са тези двете. Мейли Нарганя с нейната сребристо-сива коса и издадена брадичка, беше една от най-уважаваните жени в кулата. Казваха, че никоя не може да каже нещо лошо за Милин. Самата тя изобщо нямаше да стъпи само Арейн. Другата обаче беше Елайда Аройхан. Светлина, какво търсеше тя тук? Елайда беше станала съветничка на кралицата на Андор преди близо три години. Вярно, връщаше се в кулата от време на време, за да обсъди самирлин текущите събития в Андор. Но Сюан, и Муарейн винаги научаваха за пристигането й, при това много бързо, за тяхно съжаление. Поднесоха реверансите си веднага, щом сестрите се приближиха и Сюан почти избухна. Имаме разрешение да сме тук. Дори Мейлин щеше да се притесни, ако започнеше да ги гълчи, само за да разбере, че няма причина. Елайда щеше да кипне. Тя не понасяше да изглежда глупаво. А Мирлинският трон ни заповяда. Знаем, кротко е прекъсна Мелин както се разпространява слухът, подозирам, че вече и котките в Селейсин го знаят. Потона и не можеше да се разбере дали е съгласна с решението на Тамра. Гладкото лице на Мейлин никога не показваше и намек за чувство. Смайващо сините й очи побираха ведрост, както чаша побира вода. С облечената си в тъмна ръкавица ръка тя грижливо намести разцепените си сини поли, така нашарени с бяло, че приличаше повече на бяло, нашарено с синьо беше една от сравнително малкото бели, които си имаха стражник. Загърнати във вечните си разсъждения над въпросите на логиката и философията, повечето от тях не намираха това за нужно. Моарейн съжали, че не слезе от коня си. Той беше висок, а и самата тя бе по-висока от повечето мъже. От повечето кайриенски мъже, най-малкото. Вратът можеше да я заболи, докато я гледа в седлото. Изненадани сте, че виждате мен ли, каза Елайда, и ги изгледа от сивата си тънко крака кобила. Роклята й от брукат не беше в убито червено или бледо червено, а във възможно най-яркото червено, сякаш крещеше на целия свят името на аджата й. На металото й, общито с черна кожа, беше абсолютно в същия оттенък. Цвят като за калайджийски фургон, помисли си Муарейн. Елайда се усмихваше, но от това лицето й не ставаше по-малко строго. Можеше да мине за красавица, ако не беше това всичко в нея беше строго и сурово. Стигнах до Тарвалон малко преди аилците и от тогава бях заета. Но не бойте се, ще ви навестя двете. Допреди малко Муарейн си мислеше, че сърцето й не може да се смъкне по-надолу, но явно беше сбъркала. Трудно й беше да не изтене отчаяно. Мейлин въздъхна. Твърде много внимание обръщаш на тези момиченца, Елайда. Ще надскочат себе си, ако почнат да си въобразяват, че са любимите ти паленца може вече и да са почнали. Моарейн се спогледа слисано с Йоан. Паленца. Кози, заделени за лъвовете, може би, но никога паленца. Откакто бе спечелила шала, Елайда не беше отстъпвала на никоя, освен на Амирлинския трон или заседателка, доколкото беше виждала Моарейн. Но ето, че този път сведе глава и промърмори. Както кажеш, Мейлин, но ми се струва, че е възможно да бъдат изпитани преди края на тази година. Очаквам го и очаквам също така да минат лесно. Нищо по-малко няма да приема и от двете. Дори в това липсваше обичайната напрегнатост. Обикновено Елайда изглеждаше напрегната като настървен бик. Обикновено налиташе с рогата напред на всяка, която излезеше на пътя й. Бялата сестра само сви леко рамене. Сякаш въпросът за нея беше твърде незначителен, за да каже нещо повече. Имате ли всичко, което ви трябват, деца? Добре. Някои деца са тръгнали много лошо подготвени, трябва да ви кажа. Колко имена ви остават да запишете тук? Около 50, Мейлин Седай, отвърна и Сюан. Може би малко повече. Мейлин погледна към слънцето. Беше започнало да се снишава на запад. Тъмните облаци, които бяха заплашили за ранта с сняг, се придвижваха на юг, като оставяха след себе си чисто небе. В такъв случай пишете бързо. Знаете, че трябва да сте се върнали в кулата преди да се стъмни. Във всички лагери ли е така? Попита му Човек би си помислил, че мъжете, тръгнали да водят война, ще мислят за това, а не за млъкна и лицето й се изчерви. Да хвърлят хайвер като сребруши. Прошепна без дъх Сюан. Муарейн едва го чу, но лицето й още повече се сгорещи. Защо изобщо зададе този въпрос преди всичко? Кайриенци, въздъхна Мейлин. Прозвуча едва ли не, развеселено но продължи с сериозен тон, когато един мъж вярва, че може да умре, иска да остави нещо от себе си. Когато една жена вярва, че мъжът и може да умре, иска същото това нещо отчаяно. Резултатът е многото и много бебета, които се раждат при войни. Нелогично е предвид трудностите, които идват, ако мъжът умре или жената, но човешкото сърце рядко е логично, което обясняваше твърде много и накара Муарейн да се почувства, все едно, че направо ще изгори. Имаше неща, които човек вършеше публично и говореше за тях. И неща, които правеше насаме и определено не говореше за тях. Опита се да се овладее с няколко умствени упражнения за самоконтрол. Беше реката, удържана от брега. Беше брегът, поддържащ реката. Беше цветната пъпчица, отваряща се за слънцето. Никак не помагаше това, че Елайда гледаше и нея, и Сюан като скулптор, стиснал чука, и длетото, и зачуден кое парче от камъка да отчупи, за да му придаде желаната форма. Да, да, Андро, каза изведнъж Мелин, тръгваме след малко, дори не се обърна към стражника си, но той кимна, сякаш му бе отвърнала на зададен въпрос. Слаб и не по-висок от своята Аес Седай, той изглеждаше младолик, докато не забележиш очите му. Моарен зяпна неволно, забравила за доскорошния си срам и не заради немигащия поглед на Андро. Една сестра и обвързания и стражник можеха да усещат взаимно чувствата си и физическото си състояние, и всеки от тях знаеше точно къде е другият, стига да бяха достатъчно близо или най-малкото посоката, ако бяха много отдалечени. Но това вече приличаше на четене на мисли. Твърдеше се, че някои сестри може ли да го правят. Имаше много неща, които не се учеха, докато не се здобиеш с шала в края на краищата. Например, сплита за обвързване на стражник. Мейлин я гледаше право в очите. Не. Тихо каза тя. Не мога да чета мислите му. Мравки полазиха по темето на Муарейн, сякаш космите й настръхнаха. Трябваше да е вярно, щом го казваше Мейлин, но все пак, след като дълго си имала стражник, ще знаеш какво мисли той и той ще знае какво мислиш ти въпрос на тълкуване. Елайда и сумтя, макар и тихо. Между аджите единствено червената отказваше да обвързва стражници. Повечето червени като че ли изобщо мразеха мъжете. Логично е, заговори Мейлин, и ведрият и поглед се премести към другата сестра. Червените да имат по-голяма нужда от стражници от всички други, освен зелените, а може би по-голяма и от зелените. Но както и да е, аджите си решават както намерят за добре. Вдигна увързаните с пискюли и «Ще ме придружиш ли, Елайда? Трябва да обходим колкото може повече деца. Сигурна съм, че някои ще се разсеят и ще се забавят, ако не им се напомни. Запомнете деца!» Преди да се е стъмнило, Моарейн очакваше Елайда да избухне по някакъв начин, да види поне блясък на гняв в очите й. Тази забележка за стражниците беше почти нарушение на правилата за вежливост и интимност, властващи в живота на сестрите, всички от тези правила, определящи какво може да каже една Айес Седай или ли да попита друга и какво не. Не бяха закони, по-скоро обичаи, по-силни и от закони, и всяка посветена трябваше да ги знае на изуст. Ала за нейна изненада, Елайда да обърна коня и последва Милин. Загледана към двете сестри, напускащи лагера Сандро по петите им, Сюан въздъхна облегчено боях се, че ще остане да ни контролира. Да, каза му Арейн. Нямаше нужда да се уточнява коя жена има предвид Сюан. Щеше да е точно според нрава на Елайда. Каквото и да правеха, не можеха да се отърват от изискванията и за съвършенство. Но защо не остана? Сюан нямаше отговор за това пък и все едно нямаха време да го обсъждат. След като двете явно бяха приключили с храната си, жените отново си заеха местата на опашките. А след посещението на Мейлин и Елайда, като че ли не бяха вече толкова сигурни, че двете са ес yes, седай. Строгият поглед и твърдият глас вече не стигаха да усмирят възраженията. Сион почна да вика, щом се наложеше, а това биваше често и да заравя пръсти в косата си от безсилие. На три пъти на Муарейн и се наложи да ги заплаши, че изобщо ще престане да записва имена, докато всички жени с деца, които явно са твърде големи. Не напуснато пашката. Сигурно щеше да се изкуси, ако поне някой от тях приличаше на Сюза, но всички изглеждаха добре хранени и явно не по-бедни от останалите, просто бяха алчни. Като връх на всичко, докато още десетина жени стояха пред масата, се появи Стелър, повел коня си. Другите войници бяха недалече зад него. Двама държаха юздите на стрела и на животното на Сюан. Време е да тръгваме, заяви с хрипливия си глас Стелър. Изчаках колкото можах, но ако се забавим още, много ще се озорим, за да стигнем кулата до зале слънце. И я го виж ти, възрази възмутено една от жените. Те трябва да ни вземат имената. Останалите замърмориха сърдито. Погледни към слънцето бе, човек, рече Сюан. Гласът ти прозвуча измъчено. И самата тя изглеждаше измъчена, с разрошена коса, от непрекъснатото й ровене с пръсти. Имаме още много време. Моарейн погледна към слънцето, клекнало ниско на запад и никак не остана убедена. До кулата имаше 6 мили, последната от които през улиците, които щяха да са точно толкова препълнени вечерта, колкото бяха за ранта. Извинения нямаше да се приемат. Намръщена, Сюан отвори уста, но изведнъж жената с набръчканото лице, която им беше донесла вино, се озова точно пред стелер с други 6-7, всичките побелели или прошарени – обкръжиха го и взеха да го избутват назад. Тия момичета да ги оставиш на мира, завика му мършавата жена. Чули ме? От всички страни вече тичаха още жени и Стелер се оказа обкръжен от плътен кордон, а с него и стражите му. Половината от жените като че ли крещяха и размахваха юмруци, а останалите мълчаха навъсени и стискаха дръжките на ножовете на коланите си. Наковалните отново заглъхнаха, ковачите гледаха съсредоточено тълпата от жени, надигнали чуковете си. Млади мъже, всъщност повече момчета, взеха да се събират, спламнали погледи и сърдити. Някои бяха извадили ножовете от коланите си. Светлина, този път наистина можеше да се стигне до бунт. Пиши, заповяда Сюан. Няма да го задържат дълго. Твоето име, подкани тя жената пред себе си. Моарейн записа, жените чакащи да си дадат имената, изглежда, бяха съгласни с Йоан вече нямаше никакви спорове. Вече знаеха въпросите и почваха да сипят отговорите си. Щом се изправяха пред нея, някой толкова бързо, че трябваше да ги помоли да почнат от начало. Когато Стелер и хората му най-сетне успяха да се измъкнат от обкръжилите ги жени, без да правят нищо, което да предизвика продължаващите да се стичат момчета и мъже от лагера, Моарейн духаше последното име, тамастилото да засъхне, а Сион припряно управяше косата си с резбованото си гребенче от черно дърво. Лицето на знаменосеца беше мрачно зад стоманените решетки на предпазителя, но той каза само, вече ще ни трябва и малко късмет. Изведе ги от лагера в тръс. Конските копита мятаха парцали сняг, а Сион се подрусваше на седлото толкова зле, че се наложи двама от хората му да яздят от двете и страни и да я крепят да не падне. Стиснала отчаяно лъка на седлото, тя ги изгледа с гримаса, но не им заповяда да се отдръпнат. Моарейн се сети, че Сюан така и не я помоли за мехлема. Сега щеше да й трябва повече от всякога. След половин миля Стелер забави доходом, но само за още половин миля, после отново подкара в тръс. Само двамата войници вече крепяха Сюан в седлото. Моарейн отвори уста да протестира, но един поглед към изпълненото с решимост лице на Сюан и още един към слънцето, я накараха да си замълчи дни щяха да минат, докато Сюан и прости, че я е обърнала внимание колко лошо язди. А можеше изобщо да не и прости, ако станеше причина Мириан да ги повика в кабинета си, понеже са закъснели. По целия път обратно до града яздиха така, тръс и ходом, пак тръс и пак ходом, и Моарейн подозираше, че и вътре щяха да яздят по същия начин, ако не бяха препълнените стълпи улици. Ходом беше най-доброто, което можеха да постигнат в това гъмжило. Слънцето бе само нисък червено-златист купол над стените, когато най-сетне влязоха в двора на западната конюшня. Излязоха коняри да поемат стрела и коня на Сион, а с тях и младият подлейтенант с кисело лице. Навъз и се настелер, още докато приемаше поздрава на знаменосеца, с ръка опряна на гърдите. «Вие сте последните!» Изръмжа той така сякаш си търсеше повод да се нахвърли на всеки, който му падне под ръка. Създадоха ли ти проблеми? Моарейн и дъх, докато помагаше на стенещата Сион да слезне. Не повече от агънца, отвърна Стелер, и тя издиша. Знаменосецът скочи от коня и се обърна към хората си. Тези коне искам да се изтъркат и такъмите да се намажат, преди някой да си е помислил за вечеря. Знаеш защо те гледам, Малвин? Моарейн запита младия офицер какво да правят с писалищните дъщици. Той изгледа сърдито и каза, оставете ги както са, ще ги съберат. И си тръгна толкова бързо, че плащат се развя зад гърба му. Защо е толкова сърдит? Зачуди се тя на глас. Стелер се озърна към гвардейците, повели животните към конюшнята и отговори много тихо, за да не го чуят. Искаше да се бие са илците. Все ми е едно дали този глупак е искал да става герой каза рязко Сюан. Беше се навела към Муарейн и тя подозираше, че само реката е около кръста и я държи права. Искам да се умия с топла вода и да си легна. Хич не ме интересува вечерята. Звучи чудесно, издиша Муарейн. Освен частта с вечерята, впрочем. Струваше и се, че може да изяде цяла овца. Сюан успя някак да тръгне сама, но накуцваше. Стиснала зъби явно, за да не застене не даде обаче на Моарейн да й вземе багажа, Сион никога не се предаваше на болката. Никога не се предаваше на нищо. Когато стигнаха галерията на посветените обаче, мислите им за топла вода изчезнаха. Чакаше ги Катрин. Тък му на време, рече тя, увита в общитото си с кожа на метало. Мислех си, че ще измръзна до смърт, докато се върнете. Имаше остро лице, гъста черна коса до кръста и отровен език обаче само с новачки и с други посветени. Сае седай беше по-мека от памук, само угоднически усмивки. Веднага в кабинета на Мириан, Моарейн, че защо ще ни вика, сопна се Сюан. Още не е залязло слънцето. О, според теб, Мириан, винаги ми казва мотивите си, така ли, Сюан? И този път е само Моарейн. Ти не си. Е, вече ви се каза, а аз искам да си изям вечерята и да си лягам. Утре ще трябва пак да го правим това ужасно нещо от изгрев слънце. Никога не съм мислила, че ще ми се доще да си стоя вътре и да си уча, вместо да яздя навън. След като Катрин се фръцна и си тръгна, Сюан се намръщи и каза, «Някой ден ще се пореже на този остър език. Искаш ли да дойда с теб, моя Рейн? Едва ли можеше да иска нещо повече?» Нищичко не беше направила напоследък, но едно повикване в кабинета на Мириан никога не водеше до добро. Много от новачките и посветените посещаваха тази стая, за да поплачат на рамото на Мириан, когато им домъчнееше за дома или когато напрежението от тученето станеше непоносимо. Но виж, повикването беше съвсем друга работа. Но тя поклати глава и подаде на металото и чантичката си на Сюан. Бурканчето с мехлема е вътре. Много помага при натъртване. Лицето на приятелката е и светна. Все пак мога да дойда с теб. Мазилото не ми трябва чак толкова. Та ти едва вървиш. Хайде, отивай. Каквото и да иска Мириан, сигурна съм, че няма да ме държи дълго. Светлина дано само Мириан не беше разкрила някоя щоротия, за която бяха мислили, че се я скрили добре. Но и така да беше, поне Сюан щеше да избегне наказанието. При сегашното си състояние едва ли щеше да го издържи. Кабинетът на наставницата на новачките се намираше в другия край на кулата, близо до квартирите на новачките и на едно ниво под кабинета на Амирлин, в един широк коридор, където плочките по пода бяха червени и зелени, а пътеката – синя. Муарейн вдиша дълбоко пред простата врата между двата ярки гублена и поприглади косата си. Съжали, че не й беше останало време да се среши. След което почука два пъти твърдо. Мириан казваше на всички да чукат като мишки под дървен пот. Влез, и извика глас отвътре. Муарейн отново си поед дъх и влезе. За разлика от кабинета на Амирлин, този на Мириан беше малък и съвсем невзрачен. Стените бяха облицовани с тъмно дърво, мебелите бяха груби и повечето, без никаква украса. Муарейн подозираше, че жените, били посветени преди 100 години, могат да познаят всичко в стаята, а може би и преди 200 години. Тясната масичка за чай до вратата, леко резбована по краката на странна шарка, като нищо можеше да е и още по-стара, а на едната стена висеше огледало с олющена рамка с следи от позлата. До отсрещната стена стоеше тесният шкаф, към който тя се постара да не поглежда. Към шикът и шибалката стояха там, заедно с един чехъл, който в някои отношения беше още по-лош. За нейна изненада Мириан стоеше, вместо да е седнала зад писалището си. Беше висока. Главата на Муарейн едва стигаше до пълната и брадичка. С коса, по-скоро сива, отколкото бяла, прибрана на тила и излъчваше майчинско обаяние, което почти надмогваше лишените и от възраст черти. Това бе една от причините повечето обучаващи се млади жени да се чувстват удобно, докато плачат на рамото на Мириан, въпреки че и самата тя доста често ги караше да плачат. Също така беше мила, ласкава и разбираща. Стига да не си нарушила правилата. Мириан определено притежаваше талант да разбира какво най-много държиш да скриеш. Седни, чедо, каза мрачно тя. Моарейн се настани боязливо на столчето пред писалището. Новините сигурно бяха лоши. Но какви? Няма как да го направя по-леко дете. Вчера е бил убит крал Ламан, заедно с двамата му братя. Помни, че всички ние сме нишки в шарката и че колелото тъче така, както пожелае. Светлината да не освети душите им каза строго Муарейн. И дано намерят под в ръката на създателя, докато се природят. Веждите на Мириан подскочиха нагоре. Явно бе изненадана, че Муарейн не избухна в сълзи, след като чу, че изгубила трима чичовци за един ден. Но пък Мириан не познаваше Ламанда Мудрет, чущ и далечен за нея човек, който изгаряше от амбиция. Това бе единствената топлина в него. Според Моарейн, той беше останал неженен по простата причина, че дори изкушението да станеш кралица на Кайриен, не бе достатъчно да убеди, която и да било жена да се омъжи за него. Моресиния одекаин бяха още по-тежък случай, всеки от тях притежаваше жар колкото за 10 мъже. Но този жар се проявяваше най-вече в гняв и жестокост. И в презрение към нейния баща, защото той беше учен, защото беше взел друг учен за своя втора жена, вместо да се ожени така, че да донесе още земи и връзки на дума да му дред. Тя щеше да се моли за душите им, но изпитваше повече жал за Джак Вин, отколкото за тримата си чичовци, взети заедно. Шок, промърмори Мириан. Ти си в шок, но ще мине. Като ти мине, ела при мен, чедо. Не е нужно да излизаш утре навън. Ще уведомя Амирлин. Наставницата на новачките имаше последната дума за новачките и посветените. Мириан сигурно беше побесняла като бе научила, че Тамра ги е пратила извън града, без да се посъветва с нея. Благодаря ви за добротата. Бързо отвърна му Арейн. Но не дейте, моля ви, това, че ще имам работа, само ще ми помогне, както и че ще съм с приятелки. Ако остана тук, ще съм сама. Мириан изглежда се усъмни, но след няколко утешителни думи, думи, които трябваше да утешат скръбта, която според нея му Арейн прикриваше и разреши да се върне в стаята си, където тя завари и двата си светилника запалени. А в камината пръщеше огън. Работа на Сион, несъмнено. Помисли дали да не прескочи до стаята й, но тя вече със сигурност спеше дълбоко. В трапезариите щеше да се намери вечеря поне още час, но тя се отказа от всякаква мисъл за ядене и предпочете да коленичи на пода и да се помоли за душите на чичовците си за покаяние. Не мислеше да става една от онези сестри, които си налагаха покаяние на всеки завой, за да поддържали равновесието в живота, така го наричаха. Според нея това бе глупава показност. Но трябваше все пак да изпита нещо при смъртта на хора от собствената си кръв, колкото и ужасни да бяха приживе. Грешно беше да не изпита. Чак когато се увери, че трапезариите вече ще са пълни с слугини, които трият подовете, се надигна, за да се съблече и умие. След като използва нищица огън, за да стопли водата, студената вода щеше да е още едно покаяние, но все пак си имаше граници. След като угаси светилниците и така преграда да опази сънищата си, да не повлияят на някоя друга. Това се случваше с жени, можещи да преливат. Можеше да се окаже, че други наблизо споделят сънищата ти и се шмугна под завивките. Беше много уморена и сънят я споходи бързо. За жалост, кошмарите също. Не за чичовците и нито дори за Джак Вин, а за едно бебе, лежащо в снега на Драконова планина. Мълния бляскаше в катранено черното небе, а плачът на детето ехтеше като небесен гръм. Сънища за един безлик младеж. В тези сънища също имаше мълнии, но той ги призоваваше от небесата и горяха градове. Изгаряха държави. Дракона се бе преродил. Моарейн се събуди с плач. Огънят беше догорял само до няколко блестящи въглена. Вместо да сложи още дърва, тя покри въглените с пепел с дългата маша, а вместо да се пъхне отново в леглото, се загърна в одеялото и излезе навън. Не беше сигурна, че ще може отново да заспи, но в едно бе сигурна, не искаше да спи сама. Беше сигурна, че Сюан спи, но когато се шмугна в стаята на приятелката си и бързо затвори вратата, Сюан промълви тихо Моарейн, в малката и камина, още примигваха няколко пламъчета и осветяваха достатъчно, за да се види, че е отметнала завивките си. Моарейн се пъхна в леглото, без да се помайва. И ти ли имаше кошмари? Да, въздъх на Сюан. Какво могат да направят, Моарейн? Дори да го намерят, какво могат да направят? Могат да го приберат в кулата, отвърна Моарейн, като вложи в гласа си повече убеденост, отколкото изпитваше. Тук може да бъде опазен, Надяваше се, че ще е така. Повече отколкото че червените ще поискат да го убият или опитомят, каквото и да твърдяха пророчествата. И да се образова. Прероденият дракон трябваше да се образова. Щеше да му се наложи да знае за политика толкова, колкото всяка кралица за война, колкото всеки пълководец. Толкова за история, колкото всеки учен. Верин седа и казваше, че повечето грешки на владетелите идват от това, че не познават историята. Действаха. Без да знаят за грешките, допускани преди тях. Може да бъде напътстван, това щеше да е най-важното, за да е сигурно, че ще взима верните решения. Кулата не може да го научи да прелива Моарейн. Вярно, това, което правеха мъжете, беше различно. Толкова различно, колкото различни са мъжете и жените, казваше Верин. Птица не може да научи риба да лети, трябваше да оцелее, учийки се сам. Пророчествата не казваха, че ще го направи, нито че ще избегне безумието преди последната битка, а само, че трябва да участва в Тармон Гайдон заради надеждата за победа, ала тя бе длъжна да вярва. Беше, мислиш ли, че и Тамрая спохождат лоши сънища тази нощ? Сюан. Сюан и Сумтя. Ае Седай нямат лоши сънища. Те обаче все още не бяха Айес Седай. Никой от двете не можа да склопи очи през останалата част от нощта. Моарейн не знаеше какво вижда Сион, легнала до нея и зяпнала в тавана. Не можеше да се насили да я попита. Но тя самата виждаше едно бебенце, плачещо в снега на Драконова планина и един безлик мъж, зовящ мълниите от небесата. Това, че беше будна, изобщо не я опази от кошмарите. Глава 6. Изненади. Драскането на вратата на Сион малко преди съмване се оказа от плахата новачка Сецуко, Трътлесто момиче, по-низко и от Моарейн, което им каза, че Амирлина е наредила всички посветени да са при западната конюшня преди третия сутрешен, готови да продължат с задачите си. На светлината на лампата, която носеше Сецуко, се виждаше, че очите й са помътнели от завист. Момичето от Арафел вече знаеше, че престоят му в кулата ще свърши след няколко месеца. Сецуко беше приказвала открито за бягство, докато посещението й в кабинета на Мириан не я научи на дискретност, ако не и на благоразумие. Колкото и да горчеше това знание, тя никога нямаше да стигне до шала, но трябваше да бъде задържана, докато сестрите не се уверят, че може да прелива, без да навреди на себе си или на други. Въпреки това мисълта за бягство сигурно още се въртеше в главата й. Наистина от време на време бягаха новачки, а още по-рядко дори и посветени, оплашени от онова, което ги чака, но рано или късно винаги ги хващаха, а връщането им в кулата беше болезнено неприятно, най-меко казано. Много по-добре беше за всички, ако се избегнеше. По друго време, колкото и уморена да беше, Моарейн, може би щеше да й предложи някоя отешителна дума. Или предупреждение. Тази сутрин обаче гонгът на първия сутрешен вече бе изкънтял и оставаше не повече от половин час до втория. Можеха да успеят да хапнат по някой залък, и да се доберат до конюшнята преди третия, но не повече. Ето защо Муарейн се прозя, гушна за последен път Сюан и забърза в тъмното, загърната в одеялото, преди Сецуко да е стигнала до следващата врата и да започне да дращи, опитвайки се да събуди Шериам. Повече трябваше да се постарае детето. Шериам спеше като умряла. По другите врати чукаха още няколко новачки, понесли лампи, като призраци в нощта при нейната едно много високо момиче с златиста коса, спускаща се като водопад по гърба и приклекна на цупено в реверанс, след като Муарейн и махна пренебрежително с ръка. Лисандре щяха да я допуснат на изпита за посветена, но едва след като я излекуват от цупенето. Когато кулата намереше слабост у някоя от възпитаничките си, обикновено я излекуваше по един или друг начин. Тя се уми и се облече набързо, като задели съвсем малко време да си изчетка зъбите с сол и сода и да вкара с гребена косата си в някакво подобие наред. Но въпреки това, когато се добра до галерията с чантичката, увиснала под наметалото, тъмнината определено беше засивяла. Сион вече беше отвън, загърната в наметалото си и готова. Говореше си с видимо задъханата огненокоса Шериам а други посветени вече притичваха за закуска. Шериам казва, че аилците наистина се оттеглят, Моарейн, каза възбудено Сюан. Вече били на цели левги от реката. Шериам кимна и понече да тръгне след другите, но Моарейн я хвана за края на металото. Сигурна ли си? И за малко да трепне. Ако не беше толкова уморена, щеше по-грижливо да си подбере думите. Нищо не можеш да научиш, ако стреснеш някого от самото начало. За щастие, слабичката посветена нямаше буйния нрав, за който уж намекваха косата и зелените й очи. Тя само въздъхна и погледна скупнеж към вратата, извеждаща от галерията. Първо го чух от един гвардеец, който го чул от някакъв шиенарски войник, куриер, но след това същото ми го казаха Серафел, Рима и Дженет. Една сестра може и да сбърка, но когато и три ти кажат нещо, можеш да си сигурна, че е точно така. Беше приятно да изкараш една вечер в компанията й, но имаше навика да кара и най-маловажните фрази да звучат като лекции. Вие какво сте се охилили като глупачки? Изведнъж попита тя. Не знаех, че съм се охилила. Отвърна Сюан и лицето й стана смешно сериозно. Все пак изглеждаше нетърпелива и току се надигаше на пръсти, готова сякаш да хукне. Шансът да пояздим извън града не е ли достатъчен повод да се охилим? попита му Арейн. Е, сега може би щяха да успеят да убедят ескорта си да идат до лагерите най-близо до Драконова планина. Не беше сигурна кога точно бе възприела гледната точка на Сион, но тя вече беше и нейна. Щяха първи да го намерят. Все някак, но щяха. Хилен е ли? Та тя бе готова да се разсмее с цяло гърло и да заподскача от радост. Вие двете понякога сте повече от странни, рече Шериам. Аз лично съм толкова натъртена, че едва вървя. Е, можете да си стоите тук и да си приказвате, колкото си щете. Аз искам да закуся. Но когато се обърна да си тръгне, изведнъж се закова на място и яхна стъписана. Мириан се беше появила в галерията в предутринния мрак, с заметнатия на раменете и шал с извезани лози и сините ресни, почти забърсващи пода. Привлече доста погледи от страна на посветените. Сестрите рядко носеха шаловете си вътре в кулата, освен при официални поводи появата тук на наставницата на новачките, наметнала своя, означаваше, че някоя е загазила здраво. Или че ще бъде привикана за изпитанието. Няколко жени се позадържаха в галерията, изпълнени с надежда, а шепа други заситниха колкото може по-бързо, само дето не затичаха, явно тласнати от гузна съвест. Ама и на тях толкова им беше умът. Най-много да накарат Мириан да си ги набележи и после да почне да рови, докато не открие за какво точно се чувстват гузни в Кайриен и една проста козарка щеше да го знае. Тя обаче не им обърна никакво внимание, а се плъзна спокойно по галерията и посветените, които подмина, се занадигаха от реверансите си с съжаление, изписано на лицата им. Шериам беше една от тези, които се задържаха, и точно пред нея Сиоан и Муарейн се спря Мириан. Сърцето на Муарейн запърха и тя с усилие си поедах, докато клякаше в реверанс. С голямо усилие само да си поеме дъх. Може би Сион беше права. Всъщност, наистина беше права. Щом Мириан кажеше, че една посветена скоро ще бъде изпитана, винаги ставаше след не повече от месец. Но тя не беше готова. Лицето на Сюан беше светнало от нетърпение, разбира се. Очите й грееха. Устните на Шериам се бяха разтворили с надежда и очакване светлина и последната посветена сигурно си мислеше, че е по-готова, отколкото беше му Арейн да модрет. «Ще закъснееш, ако не побързаш, дете», каза рязко на Шериам синята сестра. Изненадващо. Мириан никога не беше рязка, дори когато предстоеше наказание. Докато ти четеше лекция за погрешките ти и прилагаше същевременно шибалката или към шика, или омразния чехъл, гласът ти беше само твърд щом червенокосата жена из Припка, наставницата на новачките, съсредоточи вниманието си върху Сион и Муарейн. На Моарейн се стори, че сърцето й всеки миг ще изхвъркне през ребрата. Още не, светлина, моля те, не още. Поговорих с Мирлин, Моарейн, и тя се съгласи, че сигурно си в шок. Останалите посветени днес ще трябва да се справят без теб. Устните на Мириан се стегнаха за миг, преди ведрината да се върне на лицето й. Щях да задържа всички ви, но хората ще съдействат повече на посветени на кулата, отколкото на чиновници, дори да са чиновници на бялата кула, а сестрите ще се разбунтуват, ако ги помолим да изпълнят тази задача. Поне за това майката се оказа права. Светлина! Сигурно се беше карала стамра, за да е толкова едосана, че да каже всичко това на посветени. Нищо чудно, че преди малко беше рязка. Облегчение изпълни му Арейн, че няма да я повлекат моментално, и да я изпитат за шала, но това не можа да потисне разочарованието й. Днес можеха да стигнат до лагерите около Драконова планина. Е, поне до един от лагерите, най-малкото. Можеха. Моля ви, Мириан, аз. Сестрата вдигна пръст. Това беше предупреждението и да не й се възразява, и колкото и добра и мила да беше обикновено, никога не следваше второ. Моарейн покорно затвори уста не можем да те оставим да се отдадеш на тъжни размисли, продължи Мириан. С гладко лице или не, начинът, по който намести шала на раменете си, намекваше за раздразнение. Писането на някои от момичетата е като стъпки на пилци. Да, определено беше ядосана. Когато имаше повод за критика, колкото и да е дребна, я насочваше към целта и към никой друг. Майката се съгласи, че ти можеш да препишеш списъците, които са почти нечетливи. Имаш чист почерк, малко префърцунен, но чист. Моарейн отчаяно се опита да измисли нещо, което да каже, без сестрата да го приеме като възражение, но нищо не й е хрумна. Как щеше да се измъкне сега? Това ще е добре, моарейн, каза Сион и Моарейн зяпна с лисано приятелката си. Приятелката си, но Сюан весело продължи с подлата си измяна. Тя не можа да мигне нощ с Мириан. Най-много да е дремнала час, ако има и толкова не мисля, че ще може да язди добре, само след миля ще падне от седлото. И това го казваше Сюан. Радвам се, че одобряваш решението ми, Сюан, каза сухо Мириан. щеше да се изчерви, ако този тон беше насочен към нея. Но Сюан беше направена от по-здрав материал и посрещна вдигнатата вежда на сестрата с открита и невинна усмивка. Но тя не бива да остава сама. Тъй, че ти ще й помогнеш. Ти също имаш добър почерк. Усмивката замръзна на лицето на Сион, но сестрата се направи, че не забелязва. Е, хайде! Хайде! Чакаме и друга работа, освен да се размотавам с вас двечките. И се плъзна напред, като дебел лебед по горски поток, бърз лебед при това, и ги отведе до една стаичка без прозорци, малко под покоите на Амирлин и в другия край на коридора. Напишно пишно резбованото писалище имаше поднос с писалки, големи стъклени мастилници, Бурканчета с пясък за сушене, купчина хубава бяла хартия и разбъркана камара изписани страници. След като окачи на металото си на куката и остави чантичката си на пода до масата, Моарейн зяпна купчината, също толкова мрачно, колкото и Сюан. Добре, поне че имаше камина и огън в нея. В стаята беше топло, в сравнение с коридорите. Много по-топло, отколкото в снега. Спор нямаше. Като свършите с закуската, каза Мириан се върнете тук и се хващайте за работа. Преписите оставяйте в предверието на кабинета на Амирлин. Светлина, Сюан, възкликна му веднага щом сестрата излезе. Защо се обади, че щяло да е добре? Защото Сюан се намръщи тъжно. По този начин ще можем да погледнем повече имена. Може би всички имена, ако Тамра ни задържи на тази работа. Може да сме първите, които ще разберат кой е той. Съмнявам се, че ще има две момчета, родени на Драконова планина. Въздъхна и погледна му все така намръщено. А ти за какво трябваше да се отдаваш на тъжни мисли? За какво трябваше да си в шок? Да й разкрива неволите си и се беше сторило някак неуместно през нощта, дреболия в сравнение с онова, което очакваше света. Но сега му Арейн не изпита никакво колебание да й каже. Още преди да е свършила, Сюан я прегърна утешително. Бяха плакали на раменете си много повече, отколкото всяка си позволяваше да го прави с Мириан. Никога не беше се чувствала по-близка с някой друг, отколкото с Сюан. Нито беше обичала някого повече. Знаеш, че и аз си имах шестима чичовци, които бяха чудесни хора, промълви Сюан, а един от тях дори умря, доказвайки какъв чудесен човек е. Това, което не знаеш, е, че имах други двама, които баща ми не пускаше да прекрачат прага на къщата ни. Не искаше имената им да споменава дори. Бяха улични кръдци, побойници и пияници, и щом изгълтаха повече Ейл или Бренди. Ако бяха откраднали толкова, че да могат да си го позволят, почваха да се бият с всеки, който ги погледне накриво. Обикновено и двамата налитаха на горкия човек с юмруци, с бутуши и с каквото им попадне под ръка. Някой ден ще ги обесят за това, че са убили някого стига да не са отишли вече на бесилото. Стане ли това, една сълза няма да пролея за тях. Някои хора просто не заслужават и една сълза. Моарейн също е прегърна. Винаги знаеш какво да ми кажеш, но все пак ще се моля за чичовците си. И аз ще се моля за онези двама негодници, когато умрат. Просто няма да мисля за тях, живи или мъртви. Хайде, да идем да закусим. Денят ще е дълъг, а няма дори да можем да се поупражняваме с една хубава езда. Сигурно се шегуваше, но в сините й очи нямаше и искрица веселост. Но пък тя истински мразеше чиновническата работа. Никой не я харесваше. Трапезарията, използвана от повечето посветени, се намираше на най-долния етаж на кулата. Просторно помещение с голи, бели стени и пот с бели плочки, пълна с дълги лакирани маси и груби дървени пейки, които можеха да поберат по две жени или по три, ако се сбутаха повечко. Другите посветени се хранеха бързо. Някои гълтаха храната с невероятна припряност. Шериам разля от кашата по роклята си и бързо изхвърча от залата, като заяви в движение, че ще й остане време да се преоблече. Всички бързаха. Даже Катерин едва не затича навън, докато дояждаше препечената кифличка и изтупваше трохите от роклята си. Възможността да напуснат града като че ли не беше чак толкова неприятна. Сюан се помайваше с лъжицата над кашата си с парчета варена ябълка, а Моарейн и правеше компания с втората чаша силен чай, подсладена само с една-две капчици мед. В края на краищата възможността да намерят името на момчето беше отчаиващо нищожна. Скоро останаха сами на масите и една от готвачката дойде да им се поваси с ръце на кръста. Пълна жена с дълга, безукорно чиста бяла престилка, Лейрас беше почти на средна възраст и повече от хубавелка, но с нейното мръщене можеше дупка да пробие в камък. Никоя посветена не беше толкова глупава, че да се спречка с Лейрас, във всеки случай, не и повече от Дори Сюан се предаде пред немигащия й поглед и набързо изгреба последните хапки ябълка от паницата си. Лейрас вече викаше чистачките с парцалите преди Сюан и Муарейн да са стигнали до вратата. Моарейн очакваше, че работата ще е досадна, и така си беше, макар и не толкова, колкото се опасяваше. Не беше чак толкова зле. Най-напред изровиха своите списъци от купчината и ги прибавиха към купа с вече четливите, което наполовина я смали. Но само наполовина. Ако дойдеш в кулата, без да знаеш писмото, те учеха на хубав почерк, още като новачка. Но на онези, които идваха грамотни, им трябваха години, докато свикнат да пишат четливо, ако изобщо го постигнеха. Някои сестри дори използваха писари, за което държаха да може да се разбере от други хора. Повечето списъци се оказаха по-къси от техните, ала дори да се отчетеше обяснението на Мейлин, като че ли броят на родилите на скоро жени беше смайващо висок. И това бе само в лагерите най-близо до реката, като забеляза, че Сюан преглежда всяка страница преди да я остави на страна, и тя започна да прави същото. Нямаше кой знае колко голяма надежда, но все пак отчаиващо малката възможност беше по-добре от невъзможното. Само дето колкото повече четеше, толкова повече падаше духът ти. Повечето записки бяха стъписващо неясни. Дете е родено на място, откъдето се виждали стените на Тарвалон. Градските стени се виждаха от цели левги, виждаха се и от склоновете на Драконова планина. Точно това дете беше момиченце, стайренски баща, и кайриенска майка. Твърде много от записките бяха такива. Или виждала се бялата кула. Светлината кулата също можеше да се види чак от Драконова планина. Е, от доста мили поне. Други записки пък бяха тъжни. Салия Помфри родила момченце и си тръгнала за селото си Фандор, след като мъжът и загинал във втория ден на боевете. Под името имаше бележка с наклонения почерк на Миреле. Жените в лагера се опитали да я разобедят, но тя била пошторяла от скръп. Светлината да й помогне дано. Тъжно до плач. Ако погледнеше малко по-хладнокръвно, също толкова притеснително, колкото и неточните данни. Не беше записано името на селото, а Андор беше най-голямата държава между гръбнака на света и Аридския океан. Как можеше да бъде намерена, детето на Салия беше родено на другия бряг на Еринин и с 6 дни по-рано – но ако и майката на природения дракон се окажеше като тази, как щяха да я намерят? Имаше много такива случаи, за родилки, видени от други жени, тъй, че информацията можеше да е записана пълно другаде. А можеше и да не е, а задачата изглеждаше толкова проста, когато Тамрая постави. Светлината да ни помогне дано, помисли си Муарейн. Светлината дано да помогнеше на света. Пишеха усърдно, от време на време сбираха глави да разчетат нечи и почерк, който наистина приличаше на кокоши, следи по снега, отделиха един час по обяд да слязат до трапезарията и да хапнат леща. После отново хванаха писалките. Появи се Елайда, в рокля с високо деколте, още по-червена от онази, която беше носила предния ден, заобиколи масата и занаднича през рамото първо на Сюан, а после и на Муарейн, сякаш искаше да се увери, че пишат изрядно. Шалът из червените ресни беше пишно извезан на разцъфнали лозници. Разцъфнали и, още по-подходящо за нея, с дълги тръни. Като не намери нищо, за което да ги нахока, тя излезе толкова рязко, колкото беше дошла, и Моарейн и Сюн я изпратиха с дружна въздишка. Като се изключеше това, оставиха ги сами, когато Моарейн напръска и последната страница със ситния пясък, и я постави в дървеното съндъче между двата стола, беше дошло време за вечеря. Много момченца се оказаха родени предния ден. Раждането им трябваше да е било след прорицанието на гитара. Но изглеждаше почти невъзможно някой от тях да е детето, което търсеха. След неспокойната нощ нямаше нужда Сюан да я убеждава да се прибере в стаичката си, вместо да иде с другите посветени до конюшните. Макар, че днес някои не бързаха толкова. Изглежда, дори разходката извън града можеше да втръсне, след като по цял ден трябва да седиш на някоя пейка и да пишеш имена. Моарейн гореше от нетърпение да пише имена. Никой не им беше казал да не пишат в края на краищата. И се събудиха от шумовете на останалите жени, приготвящи се за излизане, а не от новачка, която да им донесе заповед да тръгват с останалите. Както често казваше Сюан, по-лесно е да помолиш за прошка, отколкото за разрешение. Макар че кулата се скъпеше на прошки към посветените. Останалото от вчерашните записки ги чакаше на масата. С още един куп, неизрядни листове, висок колкото вчерашния. Докато отделяха четливите, влязоха двама чиновници и се спряха изненадани. Дебела жена с пламъка на тарвалон, извезан на тъмния и ръкав, с сива коса, прибрана на спред над кок на темето и снажен младеж подходящ повече за войнишка броня, отколкото за това сиво вълнено пълто. Имаше красиви кафяви очи и мила усмивка. Не обичам да ми поставят задача, само за да разбера, че вече някой друг я върши, каза кисело жената. После забеляза усмивката на младото чиновниче и го изгледа много хладно. Опичай си ума, ако искаш да си опазиш мястото, Мартан. Хайде с мен. Усмивката на Мартан бързо угасна и притеснено намръщен и с зачервено лице, той излезе след нея от стаята. Моарен погледна неспокойно с Йоан. Но тя така и не беше спряла с подреждането. Работи ударение. Ако видят, че сме достатъчно заети, може да и замълча. Ако бяха прехвърлили работата на чиновници, надеждата им беше малка, но на друго изобщо не можеха да разчитат. За няколко минути успяха да препишат по няколко имена а после в стаята влезе самата Тамра. Облечена днес в семпла рокля от синя куприна, а Мирлин беше самото въплъщение на А.С. Седай. Никой нямаше и да помисли, че приятелката й е умряла пред очите и само преди два дни, или пък, че очаква да получи едно име, което щеше да спаси света. По петите на Тамра влезе си сивокосата чиновничка с доволство, изписано като руш по лицето й, а зад нея. Младият Мартан който се усмихваше на трамото и към Моарейн и Сион. Наистина щеше да си изгуби работата, ако го правеше толкова често. Моарейн скочи на крака и се поклони толкова припряно, че забрави за писалката в ръката си и трепна, когато мастилото капна от писеца и се разля на петно, колкото една монета по бялата, вълдарения луна. Сион беше също толкова бърза, но много по-уверена. Беше се сетила да си остави писалката на подноса, преди да просне полите си по пода. Спокойна, каза си му трябва да съм спокойна. Мина набързо през духовните упражнения, но те не помогнаха нищо. А Мирлин ги изгледа съсредоточено. А когато Тамра го направеше с някоя, той най-дебело и нечувствително същество се чувстваше измерено до сантиметърче и претеглено до грамче. Моарейн едва успя да се сдържи да не запристъпва от крак на крак от безпокойство. Този поглед можеше да види всичко замислено. Стига замислено, да беше подходящата дума. Смятах да ви дам свободен ден, да почетете или получите по свой избор, рече бавно Тамра, като продължаваше да ги оглежда преценяващо. Или може би да се поупражнявате за изпитанието си, добави тя с усмивка, от която погледът ти не стана по-малко задълбочен. Дълга пауза, след което кимна леко на себе си. Все още ли си разстроена от смъртта на чичовците си, Чедо? с нощи пак имах кошмари, майко. Вярно, но пак за бебе, плачещо в снега и за един безлик младеж, който руши света, спасявайки го. Твърдостта на гласа и я изненада. Никога не си беше и помислила, че ще посмее да даде я отговор на Амирлинския трон. Тамра отново кимна. Добре. Щом смяташ, че трябва да си заета, можете да продължите. Когато скуката от целодневното преписване ви надвие, Оставете бележка със свършената работа и ще се погрижа да ви сменят. Обърна се да си тръгне, но спря, мастилото се маха много трудно, особено от бял плат. Няма да ти казвам да преливаш, за да го почистиш. Вече го знаеш. Нова усмивка и тя подбра с себе си силокосата чиновничка и я поведе пред себе си. Няма нужда да гледате толкова възмутено, госпожо Уейлин заговори отешително само глупци можеха да си позволят да я досат чиновници. Грешките им, случайни или нарочни, можеха да нанесат големи поразии. Сигурна съм, че имате много по-важни задачи от гласът и бавно заглъхна по коридора. Моарейн вдигна полата си да погледне петното. Беше се разширило колкото голяма монета. Премахването му по обикновения начин щеше да й отнеме часове киснене в белина, която щипеше на ръцете, а и не гарантираше успех. Тя току-що ми каза да използвам силата, за да си почистя роклята, промълви удивено му Арейн. Веждите на Сион се опитаха да се изкатерят чак до темето. Я не говори глупости. Чул го не по-зле от теб. Изобщо не каза такова нещо. Трябва да чуваш това, което хората имат предвид, а не само каквото казват Сион. Тълкуването на това, което другите всъщност имат предвид, беше съществено в играта на домове. А като се съберяха наедно усмивката на Тамра, при свитото око и интонацията, която беше използвала, си беше все едно писмено разрешение. Прегърна силата, запреде от въздух, вода и земя и положи сплита върху петното. Това, че на посветените бе забранено да преливат, за да си помагат в ежедневната работа, още не означаваше, че не ги учеха. За сестрите такава забрана не съществуваше, а те често пътуваха по света без слугиня черното петно изведнъж лъсна мокро и започна да се свива, издигайки се към повърхността на тъканта. Ставаше все по-малко и по-малко, а накрая се превърна в зрънце сухо мастило и падна в отворената й шепа. Може да си го запазя за спомен, каза тя, и постави черното зрънце на масата. Спомен за това, че Сюан е права. Има моменти, когато правилата може да се нарушат. А ако беше влязла някоя сестра? Попита лукаво Сюан. Щеше ли на нея да се опиташ да обясниш, че всичко е било част от играта на домове, лицето на Муарейн се сгорещи и тя пусна извора. Щях да й кажа. Щях да. Трябва ли да говорим сега за това? Тук има толкова имена, колкото и вчера. И бих искала да свършим преди вечеря. Сюан се изсмя грамогласно, а лицето на Муарейн се изчерви като маска на глумец. Бяха преписвали вече повече от час, когато един запис – накара Муарейн да се замисли. Казваше се, че детето е родено в околностите на Драконова планина, което беше толкова тъпо, колкото да се каже, че е било в околностите на кулата. Но Вила Мандаир беше родила син на запад от реката и в деня на предсказанието на гитара. Тя преписа всичко много бавно. Накрая вдигна писалката, но не я топна в мастилницата, нито погледна за следващото име, изписано с кривия почерк на Елит погледът и се спря на черното зранце. Беше от посветените, а не сестра, но скоро щяха да я изпитат. Били Мандаир можеше да е роден на речния бряг и майка му пак да е била в околностите на Драконова планина. Ала нищо в записаното от елит не показваше колко далече от планината е бил лагерът, в който е ходила. Или колко близо. Предишните записи гласяха само родено в лагера на лорд Елизар край Тарвалон. Бялата страница пред нея беше едва наполовина изписана, но тя взе друг празен лист от другия край на масата и записа данните за Били Мандаир. Простовато име, ако излезеше той. Но беше по-вероятно прероденият дракон да се окаже син на прост войник, отколкото на лорд. Изведнъж забеляза, че Сиоан записва нещо в малка книжчица с кожена подвързия, толкова малка, че да се побере в чантичката и на колана, като поглеждаше с едно око към вратата. Човек трябва да е готов каза Сюан. Муарейн кимна и плъзна по масата към Сюан листа с единствения запис, а тя грижливо го преписа в книжката си. Утре и Муарейн щеше да си вземе една. През този ден излязоха още имена на деца, родени в околностите на Драконова планина или дори близо до Драконова планина, много от които на източния бряг на Еринин. Муарейн знаеше, че трябва да го очаква. Планината беше най-изпъкващият ориентир на мили околовръст в края на краищата но това беше списъкът едва от втория ден, а те добавиха в книжката на Сион още девет момченца. Светлина, колко ли имена, щяха да съберат, докато всичко приключи. Имаше и други изненади. Късно сутринта в стаята влезе джар на малари, елегантна в тъмно синята си коприна, с бели косъмчета по слепоочията, усилваха властната й осанка, с сапфири в дългата черна коса и други на шията. Копринените ресни на шала и бяха толкова дълги, че почти забърсваха пода. Джарна беше заседателка за сивите. Заседателките почти не забелязваха посветени, но тя махна с ръка на Муарейн. Ела да се поразходиш с мен, Чедо. В коридора Джарна известно време повървя бавно и мълчаливо и Муарейн щеше да е доволна да си остане така. Светлина, какво можеше да иска една заседателка от посветена, ако беше някоя спешна задача или да се занесе съобщение, щеше да й го каже направо. Все едно, посветените не се опитваха да пришпорват сестри, а да пришпорваш заседателка беше все едно да пришпорваш Амирлин. Теченията, от които огънят в лампите на стойките трепереше, не притесняваха джарна, разбира се, но Муарейн взе да съжалява, че е без на метало. Чувам, че си разстроена от смъртта на чичовците си, дете. Най-сетне проговори заседателката. Разбираемо е. Муарейн издаде някакъв звук, с надеждата Джарна да го приеме за съгласие. Това са еседайските отговори много добре, но и се искаше да избегне откритата лъжа. Стига да можеше. Мъчеше се да не се мъчи да се изпъва, но темето й едва стигаше до рамото на другата жена. Какво искаше все пак тя? Опасявам се, че държавните дела никога не могат да чакат да мине скръбта, моя Рейн, Кажи ми, дете, кой според теб в дума да модрет ще се качи на слънчевия трон, след като Ламан и братята му вече са мъртви. Моарейн се спъна, залитна и за малко щеше да падне, ако Джарна не я беше подкрепила. Заседателка да я пита за мнението и за политиката, на собствената и страна, разбира се, но заседателките знаеха за политиката на повечето страни повече от техните владетели. Тъмнокафявите очи на Джарна лъщяха срещу нея строго и търпеливо, с очакване. Не съм размишлявала за това, а я седай, отвърна искрено Моарейн. Мисля, че слънчевият трон вероятно ще мине в ръцете на друг дом, но не мога да кажа на кой. Вероятно, промърмори джарна и притвори клепачи, сякаш да прецени думата. Думът да модрец си беше спечелил лоша слава, а Ламан само я е влуши още повече. Моарейн неволно се намръщи и побърза да изглади лицето си с надеждата, че Джарна не го е забелязала. Беше истина. От цялото му поколение единствен баща и не беше с лош характер. И сред мъжете и сред жените. Предишните поколения бяха почти толкова лоши, ако не и повече. Делата на дома да мудред, бяха почернили името му, но тя никак не обичаше да го казва някой друг. На твоя брат Тарингейл ще му го откажат, заради брака му с кралицата на Андор, продължи Джарна. Глупав закон, но не може да се промени, освен ако той не стане крал. А той не може да стане крал, докато не се промени законът. А по-големите ти сестри не се ли радват на по-добро име? Тази, поквара, като че ли общо взето не е засегнала вашето поколение. Радват се, но не са за трона, отвърна Муарейн. Анвере не се интересува от нищо освен от коне и лов са соколи. А и никой нямаше да й довери слънчевия трон с този нейн гневлив нрав, по-лош, отколкото беше и на Муарейн. Но това щеше да го каже само на Сион. А ако Инлой ни спечели трона, всички знаят, че държавните дела ще се отлагат. Меко казано, заради игрите и с децата. Сигурно тъкмо заради игрите с децата си, тя беше забравила напълно за държавните дела. Инлойни беше добра и любяща майка, но не беше особено умна, макар да бе много упорита. Опасно съчетание за една владетелка. Никой няма да подкрепи никой от двете за трона, а е седай, дори в дома да модрет. Джарна се вгледа продължително в очите на Муарейн, и тя се смути и си спомни за Мейлин, и твърдението й, че не можела да чете мисли. Нищо не й оставаше, освен да отвърне на този поглед търпение и поне привидна откровеност. Както и стрескавата надежда, че Мейлин не е измислила някакъв начин да заобиколи трите клетви. «Разбирам», каза накрая Джарна. «Можеш да се върнеш към работата си». «Какво искаше?» попита Сюан, когато му Арейн се върна в стаята. «Не разбрах», бавно отвърна тя, докато взимаше писалката. Първата лъжа, която бе казвала някога на Сион. Много се боеше, че разбира точно какво иска Джарна. Докато оставят завършените преписи върху резбованата на Рози писалищна на масичка на гитара в просторното преддверие на кабинета на Амирлин, още шест заседателки бяха дошли да отведат Моарейн на страна. По една от всяка аджа, общо взето се дни и същи въпроси. Сота Марат, красива и с толкова кора поглед, че можеше да накара Моарейн да потръпне постави въпроса направо. Никога ли не си мислила, небрежно подхвърли тама, играйки си с червените ресни на шала? Ти самата да станеш кралица на Кайриен, което и донесе още един кошмар, освен този с бебето в снега и безликия мъж. Седеше на слънчевия трон, наметната с шала на Айес Седай, а по улиците навън тълпите рушаха града. Никоя Айес Седай не беше ставала кралица от хиляда години, дори и преди това а малкото, които го бяха правили, бяха свършвали зле. Но ако това беше целта на съвета на кулата, как щеше да го предотврати? Единствено като избягаше от кулата, веднага щом спечелеше шала и останеше на страна, докато нещата в Кайриен не се уредяха от само себе си. По-голямата част от тази безсънна нощ прекара в молитви дано да я изпитат скоро, дори утре нямаше да е прекалено скоро. Светлина не беше готова, но трябваше да се спаси. Някак. Глава 7. Сърбежът. Следващия ден им поднесе още повече имена, отговарящи на условията, всички с смътното упоменаване на Драконова планина като място на раждане. Моарейн си даде сметка, че двете са Сион така и няма да видят име с добавено към него, роден на склоновете на Драконова планина. Пророчествата за Дракона бяха известни на много хора, макар и често пъти погрешно, особено сред простолюдието, но връзката му с планината оставаше дори в най-безсмислените версии. Никоя жена нямаше да иска да признае, че е родила син, който ще може един ден да прелива силата, с всичко, което проистичаше от това, че детето от нейната плът и кръв ще е обречено на лудост и ужаси. Щеше ли по-лесно да признае, че е родила дете, което може да се окаже преродения дракон, нямаше да може съвсем да отрече за драконова планина, иначе познатите и щяха да й го напомнят – но близо до планината или в околностите бе много по-безопасно. Детето, което търсеха, най-вероятно щеше да се окаже скрито зад подобна полуистина. Щеше да се наложи някой да посети всички тези жени с по-точни въпроси, оформени разумно и зададени предпазливо. Тя преповтаряше такива въпроси в ума си, деликатно чувъркане, за да се извлече информацията, без да се издава нищо. Ако се събудеха подозренията на майката, тя отново щеше да започне да лъже. И най-вероятно да побегне веднага, щом разпитващата й обърнеше гръб. Щеше да е равносилно на това да играеш да е с Дай мар, но при условие, че залогът е целият свят. Това едва ли беше задачата, за която можеше да мечтае, но как да устоиш на въображението си? Заранта им донесе и посещението на Тамра, която влезе тъкмо, когато му Арейн пъхваше в чантичката малката си книжка с току-що записаното ново име. Опита се да прикрие движението, уж, че е част от реверанса лека тромавост, породена от изненадата. Мислеше, че се е справила добре, но затаи дъх, когато Амирлин я изгледа изпитателно. Дали беше видяла книжката, изведнъж идеята да иска прошка вместо разрешение и се стори ужасно уязвима. Разкритието нямаше да й донесе нито едното, нито другото. Най-вероятно щеше да й донесе изгнание, работа в някоя забутана ферма от изгрев до залез слънце, откъсната от приятелки и учене, с забрана да прелива за новачки и посветени, това беше най-тежкото наказание, един последен шанс да се научат на примерно поведение, преди да бъдат прогонени за винаги. Но много по-лошото от изприщените ръце щеше да е това, че със сигурност щяха да я отрежат за винаги от издирването на детето. Бях готова да си помисля, че вчерашната работа е заситила апетита ви към скуката, каза накрая тъмра и Муарейн отново издиша. Особено твоя, Сюан. Сюан се изчервяваше рядко, но при тези думи лицето й стана като сварен рак. Всички знаеха колко мрази писането. За нея това беше най-страшното наказание. Списъците ми помагат да владея мислите си. Майко, вметна Морейн, започнеш ли да даваш подвеждащи отговори, става все по-лесно. Дори на Амирлинския трон. Всъщност, тези мисли непрекъснато святкаха в главата й, когато най-малко очакваше, с списъци или без списъци. Мисли за едно бебе в снега, и за един безлик мъж, и също толкова злокобно, за слънчевия трон. Искаше и се да помоли Тамра да спре тези замисли, но да се моли щеше да е безполезно. Кулата беше не по-малко неумолима в своето тъчене, отколкото самото колело на времето. И в двата случая нишките бяха човешки съдби, а шарката, която оформяха, бе по-важна от живота на едного. Много добре, дете. Стига да не страда подготовката ви. Там и подаде сгъната папка, запечатана с кръгъл червен восък. Занеси това на Керини Нагаши. Би трябвало да е в жилището си. Не го давай на никой друг. Сякаш щеше да го направи. Някои посветени се оплакваха, много кротичко и много насаме, когато ги караха да се изкачват по широките коридори, извиващи през кулата, но въпреки изкачването почти до средата, Муарейн се зарадва на разходката, отвела я е до секторите на аджите. Много неща можеше да се научат, като видиш къде живеят някои хора. При тези обстоятелства, дори Айес Седай преставаха да бъдат на штрек. Във всеки случай, не се престараваха, а това бе достатъчно за човек, който знае как да слуша и да наблюдава. Секторите на аджите бяха с еднакъв брой стаи и с еднакво разположение, но разликите в подробностите бяха големи. На всяка от огромните бели каменни плочи по коридорите на зелената, аджа беше изсечен меч – Мечове и саби в 20 на различни стила, извити и прави. Всяка врата по коридорите също така беше разбована с меч, с върха нагоре, позлатени на стаите на заседателките и посребрени, или лакирани за повечето останали. Гоблените по стените между високите позлатени, стойки на светилниците, изковани в основата с форма на пирамида от талебарди. Представляваха бойни сцени, штурмуващи конници, прочути битки и места на последна бран. Редуваха се с древни бойни знамена от отдавна несъществуващи страни, много от тях изпокъсани и оцапани и всички съхранени през столетията с помощта на сплитове на единствената сила. Никоя АЕС седай не беше участвала в бран от времето на тролукските войни, но дойдеше ли последната битка. Бойната АДЖА щеше да се сражава в първите редици. До тогава те воюваха за справедливост след като често пъти тя можеше да бъде наложена единствено с мечовете на техните стражници. Но това го правеха само докато чакаха да дойде Тармон Гайдон. Другата отлика беше в броя на мъжете. Некакви да е мъже, разбира се. Стражници. Високи или ниски, широки в кръста или слаби, дори един доста трътлест в един случай, всички те се движеха като лъвове или леопарди. Вътре никой не носеше стражнически плащ, но плащат бе само допълнителна украса за опитното око. Стражници можеше да се видят в отсеците на всяка аджа, освен червената, но повечето нощуваха в казармите на гвардията или дори в града. Стражниците на зелената често живееха в апартамента на самата сестра. Един зеленоок стражник, повече широк, отколкото висок, и хвърли поглед, докато ситнеше уж по някоя домакинска работа. Трима други, които стояха на група, замълчаха, щом се приближи. А след като ги отмина, подновиха тихия си разговор. Единият беше с сребърни звънчета на черните си арафелски плитки, друг имаше дебели тарабонски мустаци. А третият беше много тъмнокош, може би от тайрен или от южна алтара, но като се оставяха на страна, изящните им движения. Имаше още едно нещо. Общо и за тримата, както и за едрия мъж преди малко, а и за всички мъже тук. Веднъж, по време на лов. С братовчедите си, Моарейн беше погледнала в очите на един качулат орел, с бухналите черни пера около главата му. Да срещнеш погледа на стражник беше почти същото. Не свиреп, но пълен със самоувереност. Тези мъже абсолютно съзнаваха възможностите си и способността си да сеят гибел. И все пак тази свирепа сила беше някак сдържана, дисциплинирана от собствената им воля, както и от връзките им Сае Седай. Тук просто течеше ежедневието им. Един слаб мъж, с обръсната глава, освен шиенарския кичур на темето, се беше облегнал на стената, вдигнал единия си обут в бутуш крак и настройваше гуслата си, без да слуша добродушните закачки на друг стражник, който му казваше, че звучала като хваната в мрежа мокра котка. Други двама, поризи с бухнали ръкави, се упражняваха с дървени мечове в широкия страничен коридор, и вързаните им летви трещяха с всеки бърз удар. Рина Хавдън, която странно как успяваше да придаде чар на квадратното си лице, а на дебелата си фигура, елегантност, с изящество, ги подканяше с широка усмивка и с подвиквания. Хубав удар, Уейлин. О, много добре. Или аз. На двамата можеха да минат за близнаци, само дето единият беше мургав и гладко обръснат, а другият, рус, с къса брада ухилени, двамата се задвижиха още по-бързо. Плувналите им в пот ризи бяха залепнали по широките им рамене, но двамата изобщо не изглеждаха уморени. През една от крехната врата му зърна кръглолик стражник, който свираше на флейта тъжна мелодия, докато си вокосата Джала Бандевин, впечатляваща жена, въпреки, че беше близо с една педя по-ниска и от Муарейн, се мъчеше да научи нов стражник на стъпките на някакъв дворцов танц. Трябваше да е нов, изчервено, росоляво момче на не повече от 20 години, въпреки че никой мъж не получаваше връзката, ако вече не притежава всички нужни умения. Е, може би без танцуването. Вратата на Керини с меч, боядисан в червено, златисто и черно също беше отворена и отвътре се лееха весели звуци. Моарейн нямаше представа какво значи боядисаното, нито цветовете и подозираше, че никога няма да го научи освен ако не избере зелената, което нямаше да стане. Но все пак тя не обичаше да не знае нещо. Откриеше ли, че не знае нещо, незнанието се превръщаше в сърбеж между плешките й, посегнеш да се почешеш, но не можеш да го стигнеш. Не за първи път тя изтласка мечовете в тила на ума си, с още много неща, които беше видяла в отсека на Аджата. Сърбежът се поуталожи, но тя знаеше, че ще се появи, когато отново види тези врати. Няколкото гоблена в дневната на Керини представляваха батални и ловни сцени, но повечето пространство беше заделено за книжни рафтове в стила на няколко държави. Освен малкото книги по тях се виждаха голям лъвски череп и още по-голям намечка, гледжосани купи, вази с странна форма, ками, украсени с геми и злато, и ками с прости дървени дръжки, една с чупено острие. Ковашки чук – с разцепена глава лежеше до спукана дървена паница, в която имаше голяма огнекапка, толкова красива, че можеше да краси корона на кралица. Един голям позлатен часовник със стрелки, замръзнали малко преди обед или преди полунощ, стоеше до ръкавица от стомана, отцапана в черно, и Муарейн можеше да се закълне, че петното е от засъхнала кръв. Те, както и всичко останало, бяха спомени от над 100 години носене на шала – от спомените преди шала имаше малко. Само една редичка рисувани миниатюри по изваяния като морска вълна, первас на камината, изобразяващи простовато облечен достолепен мъж, пълничка усмихната жена и пет деца, три от които момичета. Бяха семейството на Керини, всички отдавна отишли в гроба, заедно с нейните племеннички и племенници с техните деца, децата на децата и така нататък. Това бе най-голямата болка за една А.С. Седай. Семействата умираха и всичко, което бяха познавали, изчезваше. Освен кулата. Бялата кула винаги оставаше. Двама от стражниците на Керини бяха в дневната с нея. Едрият Карайл, чиято коса и брада му придаваха външност на златогрив лъв, четеше книга пред камината, отпуснал обутите си в бутуши крака на изящно кованата месингова решетка – а от чашката на улата му се виеше тънка струйка синка в дим. Степин, който приличаше по-скоро на чиновник, отколкото на стражник, с тесни рамене и тъжни кафяви очи, седеше на едно трикрако столче и свиреше весела джига на 12 струн на битърна. Пръстите му шареха по струните ловко като настранстващ музикант. Никой от двамата не спря заниманието си заради влизането на една посветена. Самата Керини стоеше пред изпънатия на стойката Гергев и бродираше. Нелепо да видиш зелена сестра да се занимава с везмо. Особено когато, както сега, темата беше поле с диви цветя. Как можеше това да се върже с насилието и смъртта, украсяващи стените? Висока, стройна жена, Керини изглеждаше точно това, което беше. Лишеното й от възраст лице бе волево и красиво, почти черните й очи два изпълнени с ведрост кладенеца. Дори и тук беше облечена в рокля за езда, разцепените поли бяха нашарени с марагдово зелено, а тъмната и коса, леко прошарена, беше подрязана по-късо, отколкото на Карайл и Степин, над траменете и беше събрана в дебела плитка. Несъмнено така беше по-лесно да се поддържа при пътуване. Керини рядко се задържаше задълго в кулата, преди отново да поеме на някъде. Тя остави иглата на рамката на Гергефа, взе писмото и счупи с палец восъчния печат. Тамра винаги запечатваше писмата си до сестрите с восък с цвета на получаващата аджа. Каквото и да беше написала Каниедрин, бързо бе прочетено и на лицето на Керини не се появи никаква промяна, но още преди сестрата да е свършила. Степин опря битерната си на масичката и почна да си закопчава дрехата. Карел остави книгата си на един от рафтовете, изтупа пепелта от лолата си в огнището и я тикна в един от големите джобове на пълтото си. Това бе всичко, но двамата явно бяха готови и чакаха. Въпреки тъжните си очи, Степин, вече бе престанал да и прилича на чиновник. Бяха като леопарди, готови да се спуснат в лов. Ще има ли отговор, Ай, е, седай? Попита му Арейн. Ще го занеса сама чедо, отвърна Керини и закрачи отривисто към вратата, при което копринените и поли тихо зашумяха. Тамра ме вика спешно, рече тя на двамата си стражници, които тръгнаха по петите и като ловни хрътки. Но не казва защо. Моарейн си позволи да се усмихне лекичко. Също както със слугите, сестрите често забравяха, че една посветена и мълши. Понякога най-добрият начин да научиш нещо бе като си мълчиш и слушаш докато вървеше обратно по ветровитите, виещи се на спирала коридори, замислена над онова, което бе разбрала, Сюан изведнъж се появи зад нея и я догони. Сестри не се мяркаха наоколо, но все пак. Още едно писмо, обясни Сюан. За Айша Равенеос. Почна да мърмори, че било спешно, превърна го в голям проблем. Бас слагам, че онова, дето го занесе на Керини, е било същото защо според теб Тамра вика при себе си сива и зелена едновременно? Сивите се занимаваха с въпроси на посредничеството и законността, когато ставаше въпрос повече за закони, отколкото за мечове, а Айша бе известна с това, че се придържа към буквата на закона, каквито и да са личните й чувства, все едно дали жалост или презрение. Особеност, която беше обща с тази на Керини. И двете носеха шала от много отдавна, макар че това можеше, и да не е важно. Моарейн можеше и да не се оправя с главоблъсканиците толкова добре, като Сюан, но това наистина приличаше на Даес Даймар. Тя се огледа предпазливо, като не забрави да се озърне и през рамо. Някаква слугиня подрязваше фитилите на светилниците малко по-нататък по коридора. А двама мъже в ливреи, единият качен на висока стълба, оправяха един гоблен. Все още не се виждаше сестра но въпреки всичко заговори почти шепнешком. На Тамра и трябват търсачки да потърсят момченцето. О, това променя всичко. Сбърках, Сюан. Ти беше права. Права крива. За какво? Какво те кара да мислиш, че събира тези търсачки? Как можеше да е толкова ловка в главоблъсканиците, а да не може да види шаблона тук? Какво може да е по-спешно за Тамра в момента от момченцето? Сюан. Отвърна тя търпеливо, или по-тайно, за да не може да постави въпроса писменно. Тази тайнственост означава, че според нея не може да се довери на червените. Ето за това ти беше права. Нещо повече, колко сестри ще пожелаят отначало да отрекат, че това дете наистина е предречено. Особено ако не бъде намерено преди да порасте и да започне да прелива. Не, тя е решила сестрите, в които е сигурна, да го издират. А аз бърках в това, че си помислих, че ще бъде доведено в кулата това само би го изложило на червените, както и на други, на които не може да се разчита. Штом го намери, Тамра ще го изпрати някъде на скрито. Образоването му ще остане в ръцете на търсачките и жените, на които най-много вярва. Сюан се потупа по главата и промърмори. Мисля, че черепът ми ще се пръсне. Всичко това го сглоби само от две писма. А дори не знаеш какво гласят те. Но знам едно нещо, което гласят, и едно, което не гласят трябва просто да виждаш модела и да наместиш късчетата, Сюан. Наистина би трябвало лесно да можеш да го направиш. О, Елит вчера ми даде една ковашка главоблъсканица. Каза ми, че е умръзнала, но според мен не е могла да я реши. Искаш ли да опиташ? Благодаря, не. Учтиво отвърна му Арейн. И след като се огледа отново за сестри, се изплези на дружката си. На другия ден Тамра изпрати още три съобщения. Първото беше за Мелин Арганя, второто за Валера Горовни, дребна пълничка кафява, която винаги се усмихваше и винаги изглеждаше под пара, дори когато стоеше на едно място. А третото беше за Лудаиз Данин, кокалеста жълта, чието издължено мрачно лице беше обкръжено от тарабонски плитки с ярки маниста, висяха до кръста й. Никой от тях не изтърва и думица за съдържанието на писмото. Но и трите бяха носили шала вече над 100 години. И трите бяха известни с това, че се придържат стриктно към закона. Моарейн виждаше в това потвърждение, и дори Сюан започна да се убеждава. Пет изглеждаха твърде малко, за да се заловят с издирването на момченцето. С всеки изминат ден имената в малките им книжки изпълваха все повече страници. Но Тамра не изпрати повече съобщения. Най-малкото не чрез тях двете, а Елдра на Джав беше издигната за на хрониките на мястото на гитара и може би ги носеше тя, а още по-вероятно ги пращаха по някоя новачка. От време на време Муарейн и Сюан се опитваха да наблюдават дискретно кабинета на Амирлин и покоите й, като се редуваха да надничат през открехнатата врата, но потокът посетителки при Тамра беше постоянен. Нередовен, но постоянен. Заседателките можеха да се изключат, тъй като рядко напускаха очертанията на града, но всяка от останалите можеше да е някоя от търсачките. Или да не е, това беше крайно обезсърчително за Моарейн. Също като сърбежа между плешките, точно където пръстите ти не могат да стигнат. Скоро се отказаха от опитите си да шпионират. Първо, като че ли нямаше смисъл. Второ, след като преписваше само едната, прехвърлянето на имената вървеше прекалено бавно. А пък и Елдра засече веднъж Муарейн на прага, докато се връщаше към кабинета на Амирлин. Бялата коса беше единствената прилика между Аелдра и гитара, но тази на Аелдра беше права и подрязана късо като на керини. Новата пазителка беше длъгнеста, медно-червената и кожа се беше спекла от дълго стоене на слънце и вятър. Ала със сигурност никой не я беше наричал някога красавица с тази нейна тясна челюст и остър нос. Накитът ти беше само пръстенът с великата змия. Роклята й беше от синя вълна, и стъкана фино, но с невзрачна кройка, а тъмно-синият шарф на раменете й не беше по-широк от два пръста. Много по-различно от гитара. «Какво гледаш, дете?» кротко попита тя. Просто сестрите, които влизат и излизат от кабинета на Амирлин, «Айес, седай!» отвърна му Арейн. Вярно до последната домичка. Айелдра се усмихна. «Мечтаеш за шала? Може би ще е по-добре, ако прекарваш времето си в учене и упражнения. Намирам време и за двете, Айес седай, а тази работа ангажира мислите ми. Също вярно. Търсенето на момчето ангажираше всяко кътче на ума и да не говорим за мислите, които предпочиташе да няма. Съвсем леко набръчкала чело, а Елдра пипна му арейн по бузата, сякаш искаше да провери да не би да има треска. Онези сънища все още ли те безпокоят? Някой от кафявите разбират много от билки сигурна съм, че някоя ще може да ти даде нещо да ти помогне да спиш, ако ти трябва. Верин се да, и вече ми даде. Отварата бе гадна, но наистина и помогна да заспи. Жалко, че не и помогна да забрави за кошмарите, които идваха със съня. Сънищата вече не са толкова лоши. Понякога нямаше смисъл да се опитваш да се измъкваш. Добре, усмивката се върна на устните на Елдра, но тя леко размаха пръст пред носът на Муарейн. Все пак, мечтанията по праговете не са подходящи за една посветена. Ако отново те видя, ще се наложи да ти обърна внимание. Разбираш ме, нали? Да, ай е седай. Край с шпионирането. Моарейн имаше чувството, че ще запищи от сърбеж между плешките. Глава 8. Трошици ведрост. Нямаше измъкване и от частните им уроци са сестрите. Не, че Моарейн го искаше или пък но дългите часове седене и писане все пак ги уморяваха ужасно, а и само вечерите им оставаха свободни, чак след хранене. Посветените продължаваха да излизат рано всяка сутрин и правеха същото, въпреки че много от тях негодуваха, когато наблизо нямаше аес седай да ги чуят. Най-малкото взимаха уроци, когато им се предлагаха уроци. Някои сестри отказваха, като заявяваха, че ще почнат отново да учат посветени, след като престанат да дават уроци на новачки, на които трябваше да преподават посветени. Твърде много А.С. Седай не харесваха положението. Вече вървяха клюки, че на Амирлин се поднасят петиции с молба да се възстанови обичайният ред. Но и да беше така. Тамра ги отхвърляше. Лицата на сестрите оставаха като маски на спокойна ведрост, ала твърде често в очите им закратко блясваха такива пламъчета, че новачките писваха от ужас, а посветените стъпваха ситно-ситно. В разгара на зимния студ кулата сякаш гореше в треска. Сюан, Никога не споменаваше за преживелиците си, но Муарейн скоро усети, че самата тя привлича неприязнените погледи на почти всяка АЕ Седай, която я срещнеше и разбираше много добре защо. За разлика от останалите, двете с Сюан можеха да дават уроци на новачките и да взимат своите уроци в по-прилични часове и по-редовно. Няколко сестри, които учеха други нощно време, заявяваха, че са заети, когато някой от двете се опитваше да си оговори час в някои отношения, Айес Седай, можеха да бъдат също толкова дребнави, колкото всяка друга жена, въпреки че точно това посветените никога нямаше да се осмелят да изрекат на глас. Моарейн можеше само да се надява, че тези малки връжди скоро ще се оталожат. Дребнавата неприязан имаше навика понякога да забира в доживотна връжда. Какво можеше да направи обаче? Да се извинява кротко на онези, които изглеждаха най-много ядосани, да ги моли за прошка, и да се надява. От списъците нямаше да се откаже. Не всички сестри се държаха толкова неприязнено. Керини се съгласи на среща да обсъдят сравнително оскъдните факти, известни на историците около империята на Артур и Астребовото крило, Мейлин я препита за древния автор Вилим Манахски и неговото влияние върху салдейската философка Шивена Каензи, а Пакайша я е разпита задълбочено за разликите в законодателството на Шиенар и амадиция. Такива бяха уроците, които можеше да взима сега. Онова, което можеха да й предадат за силата, което тя самата можеше да научи, вече беше преподадено преди месеци. Ако смееше, щеше да ги попита, защо все още са в кулата. Защо не са навън? Да търсят по имената в списъка? Защо? От друга страна, знаеше отговора. Онова, което трябваше да е отговорът. Нищо друго не можеше да го обясни но те не гледаха на въпроса като на спешен. Да вземат детето направо от майката щеше да е жестоко. Навярно мислеха, че ще са нужни години, докато го намерят при толкова много данни, в повечето от които дори липсваше името на родното село или на лагера. Може би изчакваха процесът с записването да свърши. Освен това се надяваше, че има и други търсачки, защото Сюан и съобщи, че Валера и Лудис също са в кулата. Не било спешно. Муарейн направо изгаряше от това. Според слуховете, боевете продължаваха на много левги на юго-исток, но само с дребни схватки, въпреки че според някои били свирепи. Явно никой между командирите в коалиционната армия не искаше да упорства срещу толкова опасен противник, при положение, че все пак се оттегляха. Последното поне беше сигурно, според донесенията на Айес Седай. Пак според слуховете мнозина от морандийците и алтарците вече си събираха багажа, и тръгваха на юг към домовете си, а амадийците и гелданците също се канеха скоро да ги последват. Според мълвата, освен това, пристигнала вест за неприятности, при погибелта и мъжете от граничните земи скоро ще ли да си заминат на север. Айес седа и изглежда, не обръщаха особено внимание на слуховете. Тя се опитваше понякога да ги обсъди с тях, но... Мълвата е нещо нерационално и няма място тук, чедо, каза и твърдо Мейлин, с ведрия и поглед над чашката с чай, кацнала на пръстите й. Така, когато Шивена е заявила, че реалността е иллюзия, с какво Вилим и е повлиял в това прозрение и коя част от него си е нейна. Ако искаш да говорим за слухове, нека поне да са слуховете за ястребовото крило, каза и рязко Керини. Тя винаги си играеше с някой от ножовете си, докато преподаваше, Използваше го за показалка. Тази вечер беше някакъв бедняшки нож, толкова стар, че дървената му дръжка беше напукана и увързана да не се разпадне. Светлината ми е свидетел, половината от онова, което знаем за него, е слух. Айша въздъхна и размаха дебелия си пръст, а Меките и Кафяви очи изведнъж се втвърдиха. Жена с невзрачно лице, която можеше да мине за стопанка на някоя ферма, ходеше накичена с цяло имане накити, обеци с големи огнекапки, дълги нанизи с смарагди и рубини, но само с пръстена с великата змия на ръцете. Ако не можеш да съсредоточиш ума си върху това, с което се занимаваш в момента, може би едно гостуване при Мириан ще е от полза. Да, мислех, че ще се съгласиш с мен. Не, да ги накараш да разберат колко е спешно просто беше невъзможно. Единственото, което й оставаше, беше да чака. И да се упражнява в нескърцане с зъби. Светлина, дано само да я изпитаха скоро. С шала на раменете, щеше да напусне кулата и да се втурне да търси момчето като стрела, излетяла от лък. Скоро, но не и преди да разполага с всички имена, в какво чудо се беше намерила само. Квартирите на посветените гъмжаха от слухове повече от обичайното, макар и не за това коя с кого се е сдърлила или за коя зелена разправят, че е видели да се държи скандално със стражник тези истории идеха от гвардейците, от войници, от мъже и жени с лагерите, за боевете, за геройски загинали мъже, както и за такива, които бяха проявили героизъм и все пак си бяха останали живи. Последните най-много се обсъждаха. От такъв мъж можеше да излезе добър стражник, една много обсъждана между посветените тема, освен между малкото, които вече знаеха, че искат червената. Имаше приказки за разтурени лагери, макар никоя да не знаеше дали тръгват на изток след войската или се връщат от дома, както и приказки за малки изостанали групи, за да бъдат записани имената на жените за наградата на кулата. Това поне смаляваше възможността търсената жена да се измъкне в неизвестност, но ако тя вече беше записана и вече си беше отишла, дали щяха да я намерят лесно? Моарейн още малко и щеше да запищи от бесилие. Елита Барейм им разправи някаква история, чута от yes, Седай и твърдеше, че не била празна мълва. Чуха Делорна да разправя на Шемаен. Заяви с усмивка Елит. Елит винаги се усмихваше, щом се погледнеше в огледало. А когато се усмихваше, винаги изглеждаше все едно, че се оглежда. Поривът на вечерния вятър в кладенеца разлюля вълните на златистата и коса, обкръжаваща съвършеното й лице. Очите й бяха като два големи сапфира, а кожата й като гъста сметана. Единственият недостатък във външността и според Муарейн беше прекалено едрият и бюст. И освен това, беше прекалено висока. Висока почти колкото повечето мъже. Мъжете се усмихваха на елит, когато не им потичаха лиги. Новачките я гледаха размечтано, а твърде много глупачки сред посветените и завиждаха. Та според Аделор на гитара имала прорицание, че Тармон Гайдон щял да настъпи в живота на сестри, които днес са живи. Направо не мога да чакам. Смятам да избера зелената, знаете ли. Това всички посветени го знаеха. Искам да си имам шестима стражници, когато вляза в последната битка. И това го знаеха всички посветени. Елит винаги казваше какво смята да направи. И обикновено го правеше. Не беше честно. Тъй, промълви тихо Моарейн, след като Елит тръгна с потока жени за вечерята. Значи гитара е имала и други прорицания. Имаше поне едно. А щом е имала едно, може да е имала и други. Сюан се намръщи. Вече знаем, че последната битка наближава. Замълча, докато ги подминат Катерин и Сариин, които уморено си бъбреха, дали изобщо им се еде или не, и щом се отдалечиха достатъчно, продължи. Какво значение има дали гитара е имала 10 прорицания или 100? Сюан никога ли не си се чудила откъде тамра, може да е сигурна, че точно това е моментът, че момчето ще се роди точно сега. Според мен е твърде вероятно в някое от тези други прорицания пак да е ставало въпрос за него. Нещо, което съчетано с онова, което чухме и ние, е подсказало на Тамра, че точно това е моментът. Този път бе ред на Муарейн да се намръщи замислено. Знаеш как беше прорицанието с гитара. С различните жени ставаше по различен начин включително и начинът, по който се огласява прорицанието. Тя го изрече така, все едно се е родил в същия момент. Може би е уби тъкмо шокът от това. Колелото на времето тъче така, както пожелае, каза Нил Сюан и тръсна глава. Светлина. Да вървим да едем! Имаш нужда от още упражнения. Упражненията също бяха подновили, поне късно, вечер, и Миреле продължаваше да им помага, когато не беше твърде уморена, за да си легне направо след вечерята. Или понякога преди нея. Доста посветени правеха същото, тъй че галериите опустяваха и ставаше тихо още преди светилниците да са угаснали. Упражненията вървяха лошо за Муарейн, особено в началото. Първата вечер Елайда влезе в стаята, докато тя търпеше изтезанията на Сюан и Миреле на тънкото килимче с цветята. Огънят бе толкова голям, колкото можеше да побере малката камина но най-доброто, което можеше да се каже, бе, че отнемаше остротата на студа и че Моарейн поне не замръзваше. Радвам се да видя, че не се извинявате с работата, за да избягвате упражненията, каза червената сестра. Тона ти подсказваше, че е изненадана, а думата работа беше изречена с подчертано презрение. Роклята й отново беше ярко червена, а шала си с ресните носеше все едно, че са й възложили някаква много важна работа. Пристъпи въгъла точно срещу Моарейн и скръсти ръце под гърдите си. Продължавай. Искам да погледам. Нищо не им оставаше, освен да се подчинят. Може би пришпорени от присъствието на Елайда, Сюан и Миреле вложиха най-доброто от себе си. В смисъл най-лошото от техните пляскания, пощипвания, внезапните трясъци до охото на Моарейн и первания като скъмшик през краката, и то точно когато имаше нужда от най-голямо съсредоточаване. Тя се мъчеше да не гледа Елайда, но сестрата бе застанала така, че не можеше да я избегне. Преценяващият поглед на Елайда я изнервяше, но в същото време може би я вдъхновяваше или настървяваше. Като съсредоточи цялото си внимание, тя успя да завърши 61 сплита, преди 62-я да се разпадне в мешавица от земя, въздух, вода и дух, при което кожата й настръхна. Представенето не беше великолепно, но не толкова ужасно. В много случаи бе успявала да изпълни всичките сто, но го беше направила до край само два пъти, единия едва на косъмче. Жалка картинка, каза следен глас Елайда. Така никога няма да минеш. А аз държа да минеш и ще минеш, иначе ще те накарам да излезеш от кожата си и да ми заподскачаш по кокали, преди да те изпъдят. А и вие двете сте едни жалки приятелки, ако и помагате така. Когато бях посветена, знаехме как да се упражняваме една друга. Накара Сюан и Миреле да застанат въгъла, където стоеше тя, и зае мястото им при масата. Сега ще ви покажа как трябва да се прави. Хайде пак, дете! Муарейн облиза пресъхналите си устни и се обърна с гръб. Миреле и се усмихна окоръжително, а Сюан и кимна уверено, но не й беше трудно да долови тревогата им. Какво щеше да й направи Елайда? започна. Още щом прегърна силата, в полезрението и засвяткаха мълнии, след които в очите й заиграха сребристи точици. От трясъците и пронизителния свисък ушите й бръмнаха. Удари като от яростно размахани бичове или шибалки я запердашиха един след друг. Всичко това беше непрестанно, без миг за отдих, докато довършваше сплита, а после само една кратка пауза, докато отново подхвана сплит. През цялото време Елайда я гълчеше с хладен и равнодушен тон. По-бързо, дете трябва да си много по-бърза. Сплитът трябва да изкача от теб, още преди да е довършен. По-бързо. По-бързо. По Впила пръсти в последните трошици ведрост. Моарейн стигна едва до 12-тия сплит, преди съсредоточението й да рухне напълно. Сплитът не само се разпадна, тя просто изтърва сайдар примига, мъчейки се да очисти погледа си от подскачащите точици. И малко по-успешно, да махне черните сълзи. Болката я покриваше от раменете до глезените, от я боляха, подотините по тялото и пулсираха, щипеха от пота. Ушите й кънтяха. Благодарим ви, Айес Седай, каза припряно Сюан. Вече разбираме какво трябва да правим. Ръцете на Миреле стискаха полите й. Лицето й беше станало пепеляво, очите й бяха ококорени от ужас. Пак, каза Елайда. Моарейн едва намери сили да се обърне отново с гръб. Единствената разлика беше, че този път успя да довърши само девет сплита. Пак, каза Елайда. На третия опит тя довърши шест сплита, а на четвъртия – само три. По лицето й течеше пот. След известно време, бляскащите светлини и разкъсващият ушите и свисък вече почти престанаха да я безпокоят. Важни бяха само несекващите удари. Само тези безкрайни удари и безкрайната болка. На петия опит падна на колене и захлипа още при първия дъжд от удари. Млатенето моментално спря, но свита на кълбона пода, тя захлипа, сякаш никога нямаше да спре. О, светлина! Никога не я беше боляло толкова. Никога. Така и не усети, кога Сион коленичи до нея, чу само гласа и Можеш ли да се изправиш, Моарейн? Вдигна глава от Килима и се вгледа в очите на Сион. Бяха изпълнени с тревога. С усилие, за което не можеше и да допусне, че са й останали сили, успя да овладее плача си, едва-едва кимна и започна с мъка да се изправя. Пребитите мускули отказваха да я вдигнат. При всяко движение, долната и риза се отриваше в тялото й и я загръщаше в изгаряща болка. «Ще живее», заяви Сухо Елайда. Малко болка тази нощ ще й набие урока в главата. Трябва да си бърза. Утре заран ще се върна да ти дам цяра. И на теб също, Сюан. Помогни и до леглото и започвай. Лицето на Сюан пребледня. Но щом една А.С. седа и заповядаше. Моарейн не искаше да гледа, но Сюан беше принудена да го направи, тъй че задържа очите си отворени на сила. От това и се дощя да се разплаче отново – колкото и често да се упражняваха, Сион успяваше да довърши и последния сплит, въпреки всичко, което Муарейн можеше да й причини. Никога не се беше проваляла на по-малко от две трети. Тази нощ, под строгите наставления на Елайда, първия път успя да направи 20. Втория път бяха 17, а на третия – 13. Лицето й вече се беше изцедило от кръв и лъснало от пот. Дъхът й излизаше хриплив. Но не пророни и една сълза. А когато сплитът се разпадна, започна отново, без никаква пауза. На четвъртия опит довърши 12. И по 12 на петия и шестия. Започна плахо да заплита отново. Достатъчно за тази вечер, обяви Лайда. Капка жалост нямаше в гласа й. Бавно и с много болка, Сюан се обърна и сиянието на Сайдар около нея се стопи. Лицето й беше абсолютно безизразно. Елайда продължи спокойно, като наместваше шала на раменете си. Но дори да успееш да довършиш, ако си както сега, пак ще се провалиш. От теб няма трошица ведрост. Строгите й очи приковаха Сюан и Муарейн. Запомнете, трябва да сте ведри, каквото и да ви причинят. И трябва да сте бързи. Ако сте бавни, ще се провалите точно толкова сигурно, колкото ако се поддадете на паниката или на страха. Утре вечер ще проверят дали можете да се справите по-добре. Сюан изчака, докато вратата се затвори след тая седай, след което изхлипа «О, светлина!» и тупна на колене на килима, а сълзите й рукнаха на порой. Муарейн скочи от леглото. Е, опита се да скочи, но се получи по-скоро едно болезнено коцукане и Миреле първа стигна до Сюан. Трите коленичиха, прегърнаха се и заплакаха. Миреле плачеше повече и от Сюан. Най-сетне Миреле се отдръпна – подсмръкна и отри с пръсти сълзите от бузите си. Изчакайте ме тук, каза тя, сякаш можеха да идат някъде, и изхвърча през вратата. Скоро се върна с едно бурканче с червена глазура, с големината на два юмрука, а също така с Шериам и Елит, за да помогнат на Сюан и Муарейн да се съблекат и да ги разтрият с мехлема от бурканчето. Не може така, каза гневно Елит, след като двете вече бяха съблечени, а тя отваряше бурканчето. Охканията вече бяха престанали. Шериам и Миреле бързо закимаха съгласни. Законът забранява използването на силата за дисциплиниране на посветена. Нима, изръмжа Сюан. А колко пъти някоя сестра те е первала по ухото с силата или те е плесвала по задника? И изохка. Няма нужда да търкаш чак до кокала, нали? Извинявай, каза разкаяно Елит. Ще опитам по-лекичко суетата беше голяма слабост, но това бе единствената и истинска слабост. Единствената и. Трудно беше човек да не харесва елит. Вие двете трябва да докладвате за това. Можем всички да отидем при Мириан. Не, изпъшка му Арейн. Е Мехлемът щипеше още по-силно по отоците. Но след това ставаше по-добре. Малко по-добре. Смятам, че Елайда наистина се опитва да ни помогне. Тя каза, че държи да минем. Сюан я зяпна все едно, че беше изплюла гъш и пера. Не помня да съм чувала да казва такова нещо. Мен ако питаш, тя се опитва да ни провали. Освен това, добави му Арейн, коя е чувала да... Ох! Ох! Шириан промърмори извинение, но с извинение или без. Мехлемът все пак щипеше. Коя е чувала някога посветена да се оплаква, без да си плати? Това предизвика кимвания. Неохотно, но всички кимнаха оплакващите се новачки получаваха кротко, но много твърдо обяснение защо нещата са такива каквито са. От посветените се очакваше да имат повече ум в главите. От тях се изискваше да се научат на издръжливост до последната трошица. Може пък да реши да ви остави на мира, каза Шериам, но май изобщо не беше убедена. Когато най-накрая си тръгнаха, Миреле остави буркана с мехлема. Само ужасната отвара на Верин ги накара да заспят, сгушени под завивките в тесния креват на Моарейн, а бурканът, кацнал на плочата на камината, им пречеше да заспят също колкото отоците и синините. Елайда обаче се оказа вярна на думата си. Появи се преди съмване, за да приложи над тях цяра. И наистина беше приложен, не предложен. Просто събра главите им една до друга в шепите си и за така, без да ги пита. Когато сложният сплит на дух, въздух, и вода я е докосна. Моарейн изохка и се сгърчи. За мики се стори, че цялата са я е топнали в ледена вода, но когато сплитът изчезна, прежълтяващите и оттоци бяха изчезнали. За жалост, Елайда се постара да ѝ осигури нова реколта същата вечер, и още една на следващата. Моарейни издържа седем опита, а след това десет преди болката и сълзите да я надвият. Сюан направи 10 на втората нощ и 12 на третата. И така и не заплака, докато Елайда не си отиде. Нито сълза. Шериам, Миреле и Елит изглежда се бяха сменяли на пост, защото всяка нощ, след като Елайда си отидеше, се появяваха да поднесат съболезнованията си, докато събличаха Моарейн и Сион и втриваха мехлема в раните им. Елит дори се опита да им разправяше ги, но на никоя не й беше до смях. Моарейн дори взе да се чуди дали съдържанието на буркана ще стигне. Грешно ли беше чула? Възможно ли беше Сюан да е права, че Елай иска да се провалят? Стомахът ти се сви от хладен ужас, като натежала буцалет. Боеше се, че следващия път ще помоли Елайда да спре. Но Елайда нямаше да спре. Сигурна беше в това и от това и се плачеше. На след третото посещение на Елайда вместо нея ги събуди Мириан, в леглото на Сюан, за да им предложи цяра. Тя няма повече да ви безпокои по този въпрос. Увери ги майчински А.С. Седай, след като отоците изчезнаха. Вие как разбрахте? Попита му Арейн, докато припряно навличаше ризата си. Както бяха спали мъртвешки под влияние на отварата на Верин, огънят през нощта беше догорял на пепел и въздухът в стаята беше студен, макар и не толкова, колкото допреди няколко дни поне подът беше малко по-топъл. Тя дръпна дългите си чорапи от гърба на стола. Имам си своите начини, както би трябвало да знаете, отвърна загадъчно Мириан. Моарейн подозираше Миреле, Шериам или Елит, ако не и трите, но Мириан все пак беше Аес Седай. Никакъв пряк отговор, когато можеше да мине с малко загадъчност, и при това сигурно по-добре. Все едно, тя за малко щеше да си спечели наказание – а я уведомих, че ще поискам от Амирлин умъртвяването на плата. И също така и напомних, че това, което трябва да налагам на сестри, е много по-сурово от това, което налагам на новачки или посветени. Обедих я. А защо не трябва да получи наказание за това, което ни причини? Попита Сион, докато се пресягаше да закопчае роклята си на гърба. Наставницата на новачките повдигна вежда при тона й. Гласът й бе прозвучал почти настоятелно. Но сигурно сметна, че може да й се прости известна волност след случилото се Селайда. Ако беше използвала Сайдар, за да ви наказва или принуждава, щях да се погрижа да я вържат на триъгълника за бой с брезови пръчки, но тя не е нарушила никакъв закон. Изведнъж очите на Мириан примигнаха и устните и се извиха в лека усмивка. Може би не трябваше да ви го казвам, но ще го направя наказанието ѝ щеше да бъде за това, че ви е помогнала да измамите на изпитанието за шала. Всичко това изпести въпроса, дали наистина е било измама. Надявам се, че ще приемете подаръка и в духа, в който ви е го дала. В края на краищата, тя заплати сцената на унижението за това, че ви го е дала, когато и се противопоставих. Повярвайте ми, Айес седай, ще го приема. Отвърна мрачно Сюан. Беше съвсем ясно какво има предвид. Мириан въздъхна и поклати глава, но не каза нищо повече. Ледената буца, която се беше стопила в стомаха на Муарейн, щом разбра, че няма да има повече уроци от Елайда, се върна два пъти по-голяма. Почти им помогнала да измамят. Нима им беше дала възможност да вкусят предварително от онова, което ги чакаше при истинското изпитание за шала. Светлина, ако изпитът означаваше да те предашат непрекъснато. О, светлина! Възможно ли беше изобщо да мине? но каквото и да включваше изпитанието, всяка жена, която носеше шала, го беше понесла и беше успяла. Тя също щеше да успее. Все някак щеше да успее. Караше Миреле и Сион да бъдат по-сурови с нея, но макар да я разплакваха понякога, те отказваха да правят това, което и беше правила Елайда. При все това, непрекъснато не успяваше да довърши всичките сто сплита. Ледената буца, всеки ден, ставаше все по-голяма в продължение на два дни не видяха повече Елайда, след което я срещнаха веднъж на път за обяда. Червената сестра се беше спряла до една висока стойка със светилник пред тях и не изрече нито дума, докато приклякаха в реверанс. Все така безмълвна се обърна и ги изгледа, докато я подминаваха. Лицето й беше свирепа маска на ведрост, а очите й плъмтяха. Погледът й можеше да изпепели вълната на роклите им. Сърцето на Моарейн. Се смъкна до петите. Явно Елайда си мислеше, че те лично са се обърнали към наставницата на новачките и беше платила цената на унижението, по думите на Мириан. На Моарейн можеше да й хрумнат няколко начина за плахата от наказание да се използва, за да накара Елайда да отстъпи, и всеки от тях щеше да унизи сестрата. Единственият въпрос беше доколко Мириан я беше унизила. Сигурно много силно. Тя наистина говореше за новачките и посветените като за свои деца. О, това не беше малка ненавист, а от онези, които можеха да заберат с времето. В очите на Елайда гореше неприкрита омраза. Бяха си спечелили враг за цял живот. Когато сподели всичко това с Сюан, както и основанията си, тя само и сумтя кисело. Добре де, никога не съм искала да й бъда приятелка, нали? И ще ти кажа, веднъж да си взема шала, ако отново се опита да ми навреди, ще я накарам да си плати. О, Сюан! И смя се Муарейн. Ай е, седай, не се занимават с това да си вредят една на друга. Но приятелката й не беше разобедена. Една неделя след деня, в който гитара беше направила предсказанието си, времето изведнъж се затопли. Слънцето изгряв безоблачно, като в прохладен пролетен ден небе, и преди залез снегът се беше стопил. Под раконова планина съвсем се беше стопил, освен на самия връх теренът около планината си имаше своя топлина и снегът там се стапеше най-напред. Границите се бяха очертали. Момчето, което търсеха, беше родено в рамките на тези 10 дни. След два дни броят на имената, отговарящи на условията, започна рязко да спада, а след още около неделя минаха цели 5 дни, без нито едно име да се добави в малките им книжки. Можеха само да се надяват обаче, че не са намерени още. Девет дни след пролетното топене на снега, на смътната светлина преди съмване, Мириан се появи на галерията тъкмо когато Сюан и Моарейн тръгваха за закуска. Беше си сложила шала. Моарейн да мудрет. Обяви тя официално. Призована сте да бъдете изпитана за шала на Айес Седай. Светлината да нови опази цяла и непокътната.